майка щеше да се отправи към територията на четирите реки веднага, но аз предадох посланието на мъжа и на Нойт и тя дойде на верандата на нашата къща, за да говори с майка. Аз слушах, защото тя говореше неща, които не знаех добре, а майка изобщо не знаеше. Нойт беше дребна, добродушна жена, която доста приличаше на сина си еднеде. Обичаше да преподава и да пее, така че децата винаги се тълпяха около къщата й. Видя, че майка се готви за пътуване. Каза й: Мъжът къща на хоризонта казва, че момчетата са добре. Разбра, че майка не слуша, но продължи. Преструваше се, че говори на мен, защото жените не получават жени. Той казва, че някои от мъжете разбиват бандата. А правят това, когато момчешките групи станат порочни. Понякога сред тях има магиосници, водачи, по-големи момчета, дори мъже, които искат да сформират банда установилите се мъже убиват магиосниците и се грижат никой от момчетата да не пострада. Когато бандите излязат от териториите, никой не е в безопасност. Остановилите се мъже не харесват това. Грижат се лелинският кръг да е в безопасност. Така че и брат ти ще бъде добре. Майка продължи да слага корени от пиги в мрежата си. Изнасилването е нещо много, много лошо за установилите се мъже, каза Миноит. То означава, че жените няма да отиват при тях. Ако момчетата изнасилят някоя жена, може би мъжете ще избият всички момчета. Майка най-накрая се заслуша. Не отиде да се срещне с роди, но през целия дъждовен сезон беше ужасно нещастна. Разболя се и старата днеми изпрати при нея дицо, за да я лекува с сироп от плод за повръщане. Докато беше болна, водеше записки за болести и лекове, и как по-големите момичета трябва да се грижат за болните жени. Защото жените никога не влизат в къщите на други жени. Не престана да работи и не престана да се тревожи за роди. Късно през дъждовния сезон, когато задуха топлият вятър и жълтите медени цветове, отсветиха хълмовете, времето на златния свят, но и дойде и завари майка да работи в градината. Мъжът къща на хоризонта съобщи, че всичко е наред в момчешката група, каза тя и продължи по пътя си. Майка започна да си дава сметка, че макар никой зрял човек да не влиза в къщата на друг зрял човек и рядко да разговарят помежду си, макар мъжете и жените да имат само кратки, често съвсем случайни отношения и мъжете да прекарват живота си в истинска самота, все пак съществува някаква общност, широка, тънка, фина мрежа от деликатни и определени намерения и въздържание, някакъв социален ред. Докладите и до кораба бяха изпълнени с това ново разбиране. И въпреки всичко, намираше живота на Соро за ограбен, смяташе хората там просто за оцелели, за нещастни отломки от развалините на нещо голямо. Скъпа, каза ми на хаински. На мой език няма начин да кажеш скъпа, говореше ми на хаински от дома, така че да не го забравя напълно. Скъпа да обясняваш непонятните технологии с магия е примитивизъм. Това не е упрек. А само описание. Технологиите не са магия, отвърнах. За тях обаче са. Погледни историята, която току-що записа. Заклинателите от преди времето можели да летят във въздуха и под морето в магически котии. Метални котии, поправих я. С други думи, самолети, тунели, подводници, цялата изгубена технология се обяснява чрез свръхестественото. Котиите не са магически, възразих. Хората са. Били са заклинатели. Използвали са силата си, за да придобият власт над други хора. За да живее праведно, човек е трябвало да се пази от магии. Това е културен императив, защото преди хиляда години неконтролираната експанзия на технологиите е довела до катастрофа. Точно така. Има съвършено рационално обяснение за едно и рационално табу. Не знаех какво означават рационално и ирационално на мой език. Не намирах такива думи. Табу беше същото като отрова. Слушах майка си, защото една дъщеря трябва да се учи от майка си, а майка ми знаеше много, много неща, които не знаеше никой човек. Образованието ми обаче понякога беше много трудно. Ако само имаше повече истории и песни в учението й, не толкова много думи, които се изплъзваха от мен като вода през мрежа. Златното време мина, свърши красивото лято върна се сребърното време, когато мъглите изпълват долините между хълмовете преди да започнат дъждовете. Не бяхме чули нищо за роди и едне повече от година. Тогава една нощ, мекото потропване на дъжда по тръстиковия покрив се превърна в драскане по вратата и шепот. Ше-ше-ше! Всичко е наред, всичко е наред. Събудихме огъня и седнахме в тъмнината около него, за да говорим. Роди беше станал висок и много слаб, като скелет си съхнала отгоре му кожа. Рана на горната устна я бе деформирала, така че изглеждаше озъбен и не можеше да казва П, Б или М. Гласът му беше станал мъжки. Сви се пред огъня, за да поеме повече топлина в костите си. Дрехите му бяха мокри парцали. Ножът висеше на въженце около шията му. Веше добре. Не преставаше да повтаря. Не искал повече да се връща от ау, не желаеше да ни разказва за времето, година и половина, което бе прекарал в момчешката група, и обещаваше, че ще даде пълно описание, когато се върне на кораба. Каза ни обаче какво би му се наложило да прави, ако остане на соро. Би трябвало да се върне в територията си и да защитава положението си сред останалите момчета чрез страх и магиосничество, винаги да доказва силата си, докато стане достатъчно възрастен, за да напусне. Тоест, да се махне от територията и да скита сам. Докато намери място, където мъжете да го допуснат да се установи. Едне да и друго момче се чифтосали и смятали да напуснат, когато престанат дъждовете. За двойките било по-лесно според него, ако връзката им е сексуална. Щом не представляват конкуренция по отношение на жените, установилите се мъже не биха ги закачали. Ако в района обаче се настани нов мъж, където и да било в радиус от три дни път пеша от Лелински кръг, неизбежно му се налагало да се доказва пред установилите се мъже. Ще отидат още 3-4 години, каза той. Съверничество, вой, винаги на штрек, следиш другите, показваш колко си силен, не свиш цели нощи, фо цели дни, за да живееш са цял живот. Не мога да го направя. Погледнаме. Не е за Лен. Искал да си вървя дола. Ще се свържа с кораба веднага, каза майка тихо и с безкрайно облегчение. Не, заявих аз. Роди наблюдаваше майка и вдигна ръка, когато тя се обърна, за да ме убеждава. Аз ще дойда, каза. Тя може да остане. Защо да тръгва? Както и аз, беше се научил да не използва имена без някаква сериозна причина. Майка погледна него, после мен, накрая се засмя. Не мога да я оставя тук, Роди. А защо ти, Салата, трябва да зауинеш? Защото искам, отговори тя. Достатъчно ми е. Повече от достатъчно. Събрах огромен материал за жените. Повече от 7 години съм тук. Сега ти ще попълниш празнините с информация за мъжете. Това е достатъчно. Време е, крайно време е да се върнем при нашите хора. Всички ние. Аз нямам хора. Не съм от никой народ. Възразих. Опитвам да стана индивид защо искате да ме отделите от душата ми? Искате да правя магии? Няма. Няма да правя магии. Няма да говоря вашия език. Няма да дойда с вас. Майка продължаваше да не слуша. Започна да отговаря ядосано. Роди отново вдигна ръка, както правят жените, когато искат да пеят, и тя го погледна. Ложим да говори уфо късно, каза той. Ще решил. Трябва да спя. Кри се в къщата ни два дни, докато решавахме какво да правим и как да го направим. Беше кошмарно време. Стоях си от дома, като че ли съм болна, така че да не се налага да лъжа хората. С роди и майка говорехме и говорехме и говорехме. Роди поиска майка да остане с мен. Аз поисках от нея да ме остави при Садне или Нуит, всяка от които несъмнено щеше да ме приеме в домакинството си. Отказа. Тя беше майката, аз с детето така че властта й беше свещена. Свърза се с кораба и оговори спускаем апарат да ни вземе от пусто място на два дни пеша от селото. Напуснахме през нощта, тихо мълком. Не носех нищо, освен душе торбичката си. Ходихме целия следващ ден, дремнахме малко, когато престана да вали, продължихме да ходим и стигнахме пустинята. Но около имаше само издатини, кухини и пещери, руини от преди времето. Почвата се състоеше от малки парченца стъкло и дребни частици и къщата, както е в пустините. Нищо не растеше там. Спряхме да чакаме. Небето се отвори, нещо блестящо се спусна отгоре и застана пред нас на скалите, по-голямо от къща, но по-малко от руините от преди времето. Майка ми ме погледна със странна, тържествуваща усмивка. Магия ли е? Попита? И наистина ми беше трудно да мисля, че не е. Все пак знаех, че е само предмет, че няма магия в предметите, а само в умовете. Не казах нищо. Не бях проговорила, откакто излязохме от дома. Бях твърдо решила да не проговоря на никого, докато отново не се прибера от дома. Ала бях още дете, свикнало да слуша и изпълнява. На кораба издържах само няколко часа, после се разплаках и започнах да искам да си ида от дома. Моля ви, моля ви, мога ли да се прибера вече от дома? всички там бяха мили с мен. Въпреки това, мислех през какво е преминал роди и през какво преминавах аз, сравнявах пътилата ни. Разликата изглеждаше огромна. Той беше сам, без храна, без подслон и сплашено момче, което се опитва да оцелее сред също толкова изплашени съперници при бруталната жестокост на по-големи младежи, които възнамеряват да запазят властта си, нещо, което смятат за мъжественост. За мен се грижеха, Бях облечена, хранена толкова обилно, че ми призляваше, затоплена до трескавост, насочвана, убеждавана, хвалена, приета доброжелателно от жителите на много голям град, които ми предлагаха дял от силата си, което смятаха за хуманност. И той, и аз бяхме попаднали сред заклинатели. И той, и аз виждахме доброто у хората, сред които сме, но нито той, нито аз можехме да живеем сред тях. Роди ми бе казал, че е прекарал множество мрачни нощи в територията четири реки, седнал в заслон без огън да разказва историите, чути от лелите да пее песните, които са в главата му. Аз правих същото всяка нощ на кораба, а отказвах да разказвам истории или да пея песни на хората там. Не исках да говоря там на мой език. Само така можех да мълча. Майка ми се вбесяваше и дълго време не искаше да ми прости. Дължиш знанието си на нашите хора скара ми се. Не отговорих, защото можех само да й кажа, че тези хора не са мои, че аз нямам хора. Аз съм индивид. Имах език, на който не говорех. Имах своето мълчание. Нямах нищо друго. Тръгнах на училище. На кораба имаше деца на различна възраст, както в Лелински кръг, много от възрастните ни преподаваха. Учих история и география на Екумена, а майка ми даде доклад, от който да се запозная с историята на 11 Соро – това, което на моя език се нарича преди времето. Научих, че градовете на моя свят са били най-големите, строени някога където, и да било, че покривали изцяло два от континентите и имало само малки райони, оставени за земеделие. В градовете живеели 120 милиарда души, а животните, морето, въздухът и пръста умрели, докато накрая не започнали да умират и хората. Било ужасно. Срамувах се заради тази история, и ми се щеше никой на кораба или в екумена да не е чувал за нея. И все пак, мислех си, ако те знаеха историите, които знаех аз за преди времето, щяха да разберат как магията се обръща против самата себе си и всъщност няма как да не е така. След по-малко от година майка ми обяви, че се връщаме на Хайн. Лекарят на кораба и неговите умни машини поправиха устната на роди. Той и майка бяха записали цялата информация, с която разполагаха. Брат ми беше достатъчно голям, за да започне да се готви за школите в Екумена, където искаше да постъпи. Аз не бях добре, а машините на доктора не можеха да ме поправят. Продължавах да слабея, спях лошо, имах ужасни главоболия. Почти веднага след като пристигнахме на кораба, започнаха менструациите ми. Всеки път спазмите бяха непоносими. Животът на кораба не струва, казваше майка ми. Трябва да си вън на планета на цивилизована планета. Ако отида на Хаин, отвърнах, когато се прибера, хората, които познавам, ще са измрели преди стотици години. Спокойствие, увещаваше ме тя, трябва да престанеш да мислиш за Соро. Напуснахме Соро. Трябва да престанеш да се заблуждаваш и измъчваш, трябва да гледаш напред, не назад. Целият ти живот е пред теб. На Хаин ще се научиш как да го живееш. Събрах кораж, и заговорих на своя език. Вече не съм дете. Нямаш власт над мен. Няма да отида. Вървете без мен. Аз няма да дойда с вас. Бях научена да говоря такива думи на заклинатели, на магиосници. Не знаех дали майка напълно ги разбира, но пък наистина си даде сметка, че смъртно се страхувам от нея. И това я накара да млъкне. След дълго мълчание, каза на Хаински, Съгласна съм. Нямам власт над теб, но имам определени права. Имам право на лоялност на обич. Нищо, което ме поставя във властта ти, не може да е по право. Възразих на свой език. Тя ме гледаше. Ти си като тях, въздъхна горчиво. Ти си една от тях. Не знаеш какво е обич? Затворила си се в себе си като камък. Не трябваше да те водя там. Хора, клечащи в развалините на едно общество, брутални, тесногради, невежи, суеверни, до един живеещи в кошмарна самота и ги оставих да те направят като тях. Ти ме образова, казах аз. Гласът ми започна да трепери, Остата ми се тресеше около думите. Образоваме и училището тук. Моите лели обаче ме научиха на всичко и искам да завърша започнатото. Плачех, но продължавах да стоя с стиснати умруци. Още не съм жена. Искам да бъда жена. Спо, ще станеш. Ще станеш 10 пъти повече жена, отколкото можеш да бъдеш на Соро. Опитай да разбереш, да ми повярваш. Нямаш власт над мен, извиках и затворих очи, запуших ушите си с длани. Тогава тя дойде и ме прегърна, но аз останах ледена и издържах докосването й, докато не ме пусна. Екипажът на кораба се бе сменил изцяло, докато бяхме на планетата. Първите наблюдатели бяха заминали към други светове. Сега поддръжка ни беше един гетенец на име Рем. Добродушна, наблюдателна персона, не много млад. Арем беше слизал на планетата, но само на двата мъртви континента и се радваше на възможността да говори с нас, които сме живели с живите, както той те се изрази. Чувствах се добре в компанията на Арем, който не приличаше на никого друг. Арем не беше мъж. Не можех да свикна около мен, непрекъснато да има мъже, но не беше и жена. Тоест, не беше точно възрастен, ала не беше и дете, индивид, сам като мен. Той те не знаеше езика ми добре но винаги се мъчеше да говори с мен на него. Когато започна кризата, Арем отиде при майка ми, за да поговори с нея. Предложил и да ме остави да сляза отново на планетата. Роди присъствал на някои от тези разговори и ми разказа за тях. Арем предупреди, че ако отидеш на Хаин, най-вероятно ще умреш, каза ми той. Душата ти ще умре. Той те смята, че до някъде това, което сме научили, прилича на нещата, които учат на Гетен в тяхната религия. Тези думи някак накараха майка да престане да негодува срещу примитивни суеверия. Ярем изтъкна, че можеш да бъдеш полезна на екумена, ако останеш и завършиш образованието си на Соро. Ще бъдеш безценен източник. Роди се и смя презрително, след малко го направих и аз. Ще те минират като астероид, добави, а след малко подхвърли, знаеш ли, ако останеш, а аз замина, ще сме умрели. Така младите хора от корабите се изразяваха, когато единият трябва да прекоси светлинните години, а другият остава. Довиждане. Ние сме мъртви. Такава беше истината. Знам, казах. Усетих как гърлото ми се свива и ме обзе страх. Никога у дома не бях виждала възрастен да плаче, освен когато умря бебето на суд. Суд ви цяла нощ. Ви като куче, така каза майка, но аз никога не бях виждала и чувала куче. Чух една жена, която плачеше ужасно. Страхувах се да не звуча по същия начин. Ако се прибера от дома, когато направя душата си, кой знае, може би ще мога да отида на Хайн за малко, добавих на Хаински. Ще търсиш, попита роди на моя език, засмя се, накара и мен да се разсмея. Никой не остава с брат си, знаех го. Роди обаче се беше върнал от мъртвите за мен, и аз бих могла да се върна от мъртвите за него. Поне можех да се преструвам, че бих могла, майка ми взе решение с нея щяхме да останем на кораба още една година, а роди ще замине за Хаин. Аз продължавам да ходя на училище и ако в края на годината все още искам да сляза на планетата, ще сляза. С мен или без мен майка ми щеше да замине за Хаин и да отиде при роди. Ако някога поискам да ги видя отново, мога да ги последвам. Този компромис не удовлетворяваше никого, но беше най-доброто, което успяхме да постигнем и всички го приехме. Когато заминаваше, Роди ми даде ножа си. След заминаването му опитвах да не боледувам, полагах всички усилия да научавам всичко, което ми преподаваха в корабното училище и се стараех да науча Арем да осъзнава и да избягва магията. Правехме заедно бавното ходене в корабната градина и първия час от нетранс движенията на Хандара от Кархиде на Гетен. Съгласихме се, че си приличат. Корабът оставаше в системата Соро не само заради моето семейство, но защото екипажът се състоеше предимно от зоолози, дошли да изучават морско същество на 11 соро. Някакво главоного, мутирало в посока висока интелигентност или пък вече си е било високо интелигентно. Обаче проблемът с комуникацията съществуваше, почти като с местните хора. Отбеляза постоянство, зоологът, който ни учеше и тормозеше безмилостно. Два пъти ни спусна долу с апарат, на необитаемите острови в северното полукълбо, където беше станцията й. Чувствах се много странно да слизам долу, в моя свят, и да съм толкова безкрайно далече от моите лели, сестри, от духовната ми сестра. Но не казах нищо. Видях голямото бяло и боязливо същество да се издига бавно от дълбините, с бягащи цветни вълнички около извитите пипала, извънтящ звук, толкова бързо, че всичко свърши, преди да успееш да проследиш цветовете или да чуеш звука. Машината на зоолога възпроизведе розов от блясък и механично ускорено чороликане, тенекиено и слабо в огромното море. Главоногото търпеливо отговори на своя много неясен език. Капе, каза ни постоянство иронично. Комуникационен проблем. Не знаем за какво говорим. Научих нещо от образованието си тук, обадих се. В една от песните се казва. Поколебах се защото опитвах да го преведа на хаински. Казва се, че мисленето е един от начините да правиш, а правенето е един от начините да мислиш. Постоянство се вторачи в мен, неодобрително, както ми се стори, но вероятно само защото до тогава не й бях казвала нищо, освен да. Накрая попита, да не би да предполагаш, че то не говори с думи. Може би изобщо не говори. Може би мисли. Постоянство продължи да ме гледа още известно време. После каза. Благодаря. Доби вид, сякаш и тя мисли. Щеше ми се да можех да потъна в водата като главоногото. Другите млади хора на кораба бяха дружелюбни и с добри маниери. Тези думи нямат превод на моя език. Аз бях недружелюбна и с лоши маниери, и те ме оставяха на спокойствие. Бях благодарна. На кораба обаче нямаше място, на което да се осамотиш. Разбира се, всеки от нас имаше стая, макар и малък. Хейхо беше построен на хайн изследователски кораб, проектиран да осигурява на екипажа си комфорт, уединение, красота, докато виси в орбита около някоя планета с години и години. Обаче беше проектиран, всичко беше направено от човек. Всичко беше човешко. На кораба имах много повече възможности да остана сама, отколкото от дома, в къщата с една стая. Въпреки това там бях свободна, а сега бях в капан. Усещах напрежението на хората навсякъде около мен, непрекъснато. Хората около мен, хората с мен, хората, които ме притискат, притискат ме да стана като тях. Една от тях, една от хората. Как да създам душата си, едва успявах да се вкопча в нея. Изпитвах ужас, че ще я изгубя завинаги. Един от камъните в душетурбата ми, малък грозен сив камък, който взех в определен ден, от определено място на хълмовете над реката по сребърно време, малко късче от моя свят, той стана мой свят. Всяка вечер го вадех и го държах в ръка, докато лежах в леглото и чаках да заспя, докато мислех за слънчевата светлина по хълмовете над реката, слушах мекото шумолене на корабните системи, до механично море. Лекарят с надежда ми даваше различни тонизиращи средства. С майка закусвахме заедно всяка сутрин. Тя продължаваше да работи да превръща бележките, които бяхме водили през годините на 11 соро, в доклад до екумена, но знаех, че работата й не върви добре. Нейната душа също беше изложена на опасност, не по-малко от моята. Никога няма да се откажеш, нали спо? Попитаме една сутрин в тишината на закуската ни. Тишината не беше послание от моя страна. Просто се отпусках в нея. Майко, искам да си отида от дома и ти искаш да си отидеш от дома, казах. Не можем ли? За момент изражението й стана странно, докато ме разбираше погрешно. После неразбирането се превърна в скръп, покруса, облегчение. Ще бъдем ли умрели? Попитаме с изкривени устни. Не знам. Трябва да създам душата си. Тогава ще знам дали ще мога да дойда. Знаеш, че аз не мога да се върна. Всичко зависи от теб. Знам. Иди, виж, роди, казах. Прибери се от дома. Тук и двете умираме тогава от мен започнаха да се изтръгват стонове, ридаене, виене. Майка плачеше. Дойде при мен и ме прегърна, а аз можех да прегърна майка си, да се притисна в нея и да плача с нея, защото магията й беше развалена. От приближаващия спускаем апарат видях океаните на 11 соро и в безкрая на радостта си помислих, че когато стана голяма и тръгна сама, ще отида на морския бряг и ще наблюдавам морските зверове как показват цветовете и мелодиите си, докато науча какво мислят. Ще слушам. Ще се уча, докато душата ми стане голяма като сияйния свят. Осъкътената пустош се изви под нас, руини колкото континент, безкрайна пустиня. Кацнахме. Носех само душеторбичката си и ножа на роди, окачен на врата ми, имплантиран комуникатор за дясното ми ухо и медицински комплект, който майка беше приготвила за мен. Няма смисъл да умираш от инфектиран пръст, нали? подхвърли. Хората от апарата казаха «Довиждане», но аз не обърнах внимание. Тръгнах към края на пустинята към дома. Беше лято. Нощта беше къса и топла. Ходих през по-голямата част от нея. Стигнах Лелинския кръг към средата на втория ден. Отидох до моята къща предпазливо, да не би някой да се е заселил в нея, докато ме е нямало. Заварих я обаче точно така, както я оставихме. Дюшеците бяха мухлясали и ги изнесох на слънце, заедно с завивките. После отидох до градината, за да проверя какво е останало да расте. Пигито беше станало дребно и с много семки, но имаше и добри корени. Дойде малко момченце и се вторачи в мен, вероятно бебето на Миги. След малко дойде Хюро. Седна близо до мен в градината на слънце. Усмихнах и се, когато я видях. Тя също ми се усмихна, но трябваше да мине време, преди да намерим какво да си кажем. Майка ти не се върна, отбеляза тя. Мъртва е, отговорих. Съжалявам, каза тя. Наблюдаваше ме как изравям следващия корен. Ще дойдеш ли в пеещия кръг? Попитаме. Кимнах. Тя се усмихна пак. С розово кафявата си кожа и раздалечени очи Хюро бе станала много красива, но усмивката й беше съвсем същата, каквато беше когато бяхме малки момиченца. Хиха! Въздъхна тя с дълбоко удовлетворение, както лежеше направо на земята, подпряла брадичка на дланите си. Това е хубаво. Продължих да се кискам блажено. Тази година и следващите две бях в пеещия кръг с Хиуру и две други момичета. Дицо също идваше често, както и Хан, жена, заселила се в нашия лелински кръг, за да роди първото си бебе. В пеещия кръг по-големите момичета разказват историите, пеят песните и разпространяват знанията, които са научили от майките си, а младите жени, които са живели в други Лелински кръгове, разказват каквото са научили там. Така жените създават взаимно душите си и се учат да създават душите на децата си. Хан живееше в къщата, в която беше умряла старата Днеми. Никой не беше умирал в Лелинския ни кръг, докато ние живеехме там, освен бебето на Суд. Майка ми се оплакваше, че нямала никакви данни за смъртта и погребенията. Суд си отиде заедно с мъртвото бебе и така и не се върна повече. Никой не отвори дума за нея след това. Мисля, че тази случка настрои майка ми, зле към останалите повече от всичко друго. Ядосваше се и се срамуваше, че не може даже да опита да отеши суд и че никой друг не го прави. Не е човешко, казваше. Това е чисто животинско поведение. Нищо не може да бъде по-ясно доказателство, че тук имаме една разбита култура, не общество, а остатъци от такова. Ужасяваща, кошмарна бедност. Не знам дали смъртта на Днеми щеше да я накара да промени мнението си. Днеми умираше от дълго време, от бъбречна недостатъчност, мисля си. Цветът й стана тъмно оранжев, развижа теница. Докато се справяше сама, никой не й помагаше. Когато не излезе от къщата си ден или два, жените изпратиха децата с вода, малко храна и дърва за огъня. Така мина зимата. После, една сутрин, малкият Раши каза на майка си, че Леля дне ми гледа втренчено. Тогава няколко жени отидоха до къщата й и влязоха вътре за първи и последен път. Повикаха всички момичета от пеещия кръг, така че да се научим какво да правим. Редувахме се да седим до тялото или на верандата пред къщата, пеехме тихи песни, детски песни, давахме на душата един ден и една нощ да напусне тялото и къщата. След това, по-възрастните жени я увиха в завивка, завързаха я на нещо като носилка и я отнесоха към опустошените земи. Там щяха да оставят трупа под купчина камъни или в някой от развалините на древния град. Това са земите на мъртвите, каза Садне. Каквото умре, остава там. Хан се засели в онази къща година след това. Когато бебето и започна да се ражда, тя поиска Дицо да й помогне. А ние с Хиуро останахме пред вратата и гледахме, за да можем да се научим. Това, което видях, беше чудесно и промени цялата посока на мисленето ми, а също и на Хиуро. Хиуро заяви: Искам да го направя. Аз замълчах, но си помислих, че и аз искам, но нека мине време. Защото след като родиш дете, никога няма да си сама. И макар, че пиша за другите, за взаимоотношенията им, сърцевина на моя живот е моята самота. Мисля, че няма начин да пиша за времето, което съм прекарвала сама. Да пишеш означава да разкажеш нещо на някого, да общуваш с другите. Капе, както би казала, постоянство. Самотата е некомуникация, отсъствие на други, наличие на самодостатъчност. Самотата на една жена в Лелинския кръг, разбира се, твърдо се основава на присъствието на други на съвсем близко разстояние. Тя е условна. И поради това човешка самота. Остановилите се мъже са свързани с жените също толкова здраво, макар и не един с друг. Обиталищата им са интегрален, макар и далечен елемент на Лелинския кръг. Дори търсещата жена е част от обществото, движеща се част, която свързва вече установилите се части. Абсолютна е единствено изолацията на мъж или жена, решили да живеят извън поселищата. Те са изцяло извън мрежата. На някои светове. Тези хора са наричани светци, свети хора. Тъй като изолацията е сигурен начин да се попречи на магията, на моя свят се приема, че те са заклинатели, които или са отхвърлени от останалите, или от собственото им съзнание по тяхна собствена воля. Знаех, че съм силна с магиите. Как би могло да е иначе? И започнах да купнея да се измъкна. Щеше да е много по-лесно и безопасно, ако съм сама. Същевременно обаче, исках да науча повече за голямата безопасна магия тази, която се появява между мъжете и жените. Предпочитах да събирам храна пред заниманията с градинарство и доста често обикалях хълмовете. И в онези дни, вместо да стоя на страна, от къщите на мъжете, скитах близо до тях, гледах ги, гледах и самите мъже, ако са излезли вън. Те също ме гледаха. Дългата, блестяща коса на Куция от долното течение сега сивееше малко, но когато седеше и пееше неговите безкрайни, протяжни песни, открих, че застивам и го слушам, сякаш в краката ми вече няма кости. Той беше много хубав. Хубав беше и мъжът, когато помнех като малко момче, на име Трет, в Лелинския кръг, когато и аз бях малка, беше син на Бехил. Беше се върнал от момчешката група и от скитанията си и си бе построил къща с хубава градина в долината на потока с червените камъни. Имаше голям нос и големи очи, дълги ръце и крака, дълги пръсти, и се движеше много тихо, като Арем, когато правеше нетранс. Често ходех да събирам нископлод в долината на потока с червените камъни. Веднъж той дойде по пътеката и ме заговори. Ти си сестрата на роди, каза с дебел глас, но тихо. Той е мъртъв, отвърнах. Мъжът от червените камъни кимна. Това е неговият нож. В моя свят никога не бях разговаряла с мъж. Чувствах се много странно. Продължих да бера плодове. Береш зелените каза мъжът от червените камъни. Заради мекия му усмихнат глас, краката ми отново останаха без кости. Мисля, че никой не те е докосвал, добави. Аз ще те докосна нежно. Мисля за това за теб, откакто дойде в началото на лятото. Виж, ето един храст, натежал от зрял нископлод. Онези са зелени, ела тук. Приближих се до него, до храста с зрял плод. Когато бях на кораба, Арем ми обясни, че в много езици, има само една дума и за сексуално желание, и за връзката между майка и дете, и за връзката между сродните души, чувството към дума и почита към свещеното. Наричат всичко това любов. В моя език няма такава голяма дума. Може би майка ми е права, че човешкото величие е изчезнало от моя свят с хората от преди времето и са останали само дребни, жалки, разпокъсани неща и мисли. На мой език, любовта е много на брой различни думи. Една от тях научих с мъжа от червените камъни. Пеехме си я един на друг. Направихме си къща от храсти в малка ниша край потока. Изоставихме градините си, но събрахме много-много сладки плодове. Майка ми беше сложила противозачатъчни за цял живот в медицинския комплект. Тя не вярваше на билките от Соро. Аз вярвах и вършеха работа. Когато обаче година или две след това по златно време, реших да изляза да търся, реших, че мога да попадна на места, където нужните билки са редки, така че залепих едно малко контрацептивно бижу на лявото си ухо. Първо съжалих, защото ми заприлича на магия. После си казах, че ставам суеверна. Това противозачатъчно не беше повече магия от билките, само действаше по-дълго. Бях обещала на майка ми и на душата си никога да не бъда суеверна кожата над контрацепта зарасна, взех душе торбата си и ножа на роди и тръгнах по света. Казах на Хиору и на мъжа от червените камъни, че заминавам. С Хиоро пяхме и разговаряхме една цяла нощ долу, край реката. Мъжът от червените камъни попита с мекия си глас. Защо искаш да заминеш? И аз му отговорих, за да се освободя от магията ти, заклинателю. Което беше отчасти вярно. Ако продължах да ходя при него, щях винаги да ходя при него. Исках да дам на душата и тялото си по-голям свят, в който да съществуват. Да разкажа за годините търсене, сега ми е по-трудно от всякога. КП. Търсещата жена е съвсем сама, освен ако не поиска секс от установил се мъж или не се настани временно в лелински кръг, за да пее и слуша с пеещия кръг. Ако попадне близо до момчешка група, изложена е на опасност. Ако попадне на див единак – също е в опасност. Също и ако се нарани или навлезе в замърсен район. Няма никакви отговорности, освен към самата нея, а многото свобода е и много опасна. В дясната ми ушна ми да беше имплантиран малък комуникатор. На всеки 40 дни, както бях обещала, изпращах сигнал до кораба, който означаваше всичко е наред. Ако исках да напусна, трябваше да изпратя друг сигнал можех да поискам спускаемият апарат да ме измъкне от лоша ситуация, но макар и да изпадах в лоши ситуации няколко пъти и през ум не ми мина да го направя. Сигналът ми беше само обещание към майка ми и нейните хора, мрежата от която вече не бях част, безсмислена комуникация. Животът в Лелинския кръг или на установилите се мъже се повтаря, както казах, така че може да е скучен. Нищо ново не се случва. Умът винаги иска нови случки така че за младата душа има скитане и търсене, пътешествия, опасности, промяна. Разбира се, пътешествията, опасностите, промените имат своя собствена скука. В крайна сметка другото е едно и също, отново и отново. Друг хълм, друга река, друг мъж, друг ден. Краката започват да се движат по дълга, дълга окръжност. Тялото започва да мисли какво е научило у дома, когато се е учило да стои неподвижно, да осъзнава да осъзнава прашинката под петата на стъпалото и кожата на стъпалото и докосването на аромата от въздуха по бузата, изпускането, движението на светлината във въздуха, цвета на тревата по високия хълм от другата страна на реката и мислите за тялото, за душата, за трепкането и вълничките от цветове и звуци в бистрата тъмнина на дълбините в вечно движение, вечно променящи се, вечно нови. И така, най-накрая се прибрах от дома, нямаше ме около 4 години. Хиору се бе заселила в старата ми къща, след като напуснала къщата на майка си. Не беше търсила, но се бе научила да ходи в долината на потока с червените камъни. И беше бременна. Зарадвах се, когато видях, че живее там. Единствената свободна къща беше една полуразрушена и твърде близо до къщата на Хедими. Реших да си построя нова. Изкопах кръга дълбок до гърдите. Копаенето ми отне почти цялото лято. Нарязах пръчки, подредих ги и ги преплетох. После покрих всичко с дебел пласт кал отвътре и отвън. Спомних си как правихме това с майка ми преди толкова години и как тя каза: Това е правилно, това е добро. Оставих покрива отворен, така че горещото слънце на късната есен да изпече калта и отвътре. Преди да започнат дъждовете, поставих покрив от три пласта защото ми беше писнало да съм мокра през зимата. Лелинският ми кръг беше по-скоро нишка, отколкото кръг, и се простираше по протежение на северния бряг на реката около 3 км. Моята къща удължи нишката значително нагоре по течението, над всички останали. Виждах само дима от огнището на Хиуро. В копахия я на слънчев склон с добро отводняване. И до сега си я бива. Останових се. Част от времето ми отиваше за събиране на храна и градинарство, както и за всичките досадни, повтарящи се дейности на примитивния живот. Част отделях за пеене и премислене на историите, които бях научила там и по време на търсенето ми, и на нещата, които бях научила на кораба. Съвсем скоро разбрах защо жените се радват, ако децата ходят да ги слушат. Защото песните и историите трябва да бъдат чути, да бъдат слушани. Слушайте! Казвах на децата. Децата в Лелинския кръг идваха и си отиваха като малките рибки в реката по едно, две или пет. Малки, големи. Когато идваха, аз им пеех или им разказвах истории. Когато ги нямаше, продължавах в тишина. Понякога отивах в пеещия кръг, за да предам на другите момичета наученото по време на пътешествията ми. И това е всичко, което правех. Освен че винаги полагах усилия, винаги да осъзнавам какво правя. Чрез самотата душата се спасява от правене или понасяне на магии. Спасява се чрез осъзнаване от скука, от отекчение. Нищо не е скучно, ако го осъзнаваш. Може да е дразнещо, но не е скучно. Ако е приятно, удоволствието няма да закъснее, щом го осъзнаваш. Осъзнаването е най-трудното нещо, което душата може да направи, мисля си. Помогнах на Хиру да роди бебето си, момиче, и после си играех с него след около две години извадих контрацепта от лявата си ушна симида. Тъй като остана малка дупчица, аз я пробих изцяло с обгорена игла и когато заздравя, мушнах вътре малко бижу, което намерих в една руина, когато търсех. На кораба бях видяла един мъж с закачено по този начин бижу. Носех го, когато събирах храна. Стоях на страна от потока с червените камъни. Мъжът там се държеше така, а сякаш има претенции над мен, права над мен аз още го харесвах, но не ми допадаше миризмата на магия около него, въображаемата му власт над мен. Отидох в планините, на север. Когато се прибрах от дома, в старата северна къща се бяха настанили двама млади мъже. Момчетата често преминаваха през момчешките групи, като се събираха по двойки и често напускаха територията на групата по двойки. Това увеличаваше шансовете им да оцелеят. Някои ставаха и сексуални партньори, други – не. Някои оставаха по двама, други – не. Един от тази двойка предишното лято беше заминал с друг мъж. Този, който бе останал, не беше хубав, но аз го забелязах. Имаше нещо солидно в него, което харесвах. Тялото и ръцете му бяха къси и силни. Ухажвах го малко, но той беше много стеснителен. Този ден от сребърното време, когато мъглата се стели над земята, той видя бижуто на ухото ми и очите му се разшириха. Красиво е, нали? Подхвърлих. Той кимна. Сложих си го, за да те накарам да ме погледнеш, казах. Беше толкова стеснителен, че накрая добавих: Ако ти харесва да правиш секс само с мъже, просто ми кажи наистина не бях сигурна. О, не, каза той. Не, не. Запъна се, после хукна назад по пътеката. Обърна се обаче. И аз го последвах бавно, без да знам дали ме иска или иска да се отърве от мен чакаше ме пред малка къща в горичка от червен корен, прекрасна малка беседка, отвън покрита с листа, така че можеш да минеш на една ръка, разстояние край нея и да не я забележиш. Вътре беше послал сладка трева, плътна, суха и мека, ухаеща на лято. Пропълзях, за да вляза, защото вратата беше много ниска и седнах в миришещата на лято трева. Той остана вън, влез, потканих го и той пропълзя много бавно. Направих я за теб, каза. А сега ми направи дете, предложих аз. И се случи. Може би в онзи ден, може би по-късно. Сега ще ви кажа защо след всичките тези години се обадих на кораба, без дори да знам дали все още е там, между планетите, и поисках спускаемият апарат да ме вземе от пустата Земя. Роди ми се дъщеря и това беше желанието на сърцето ми и изпълни душата ми. Когато се роди синът ми миналата година, Разбрах, че няма удовлетворение. Той ще порасне, ще стане мъж и ще си отиде, ще се бори и ще устоява, ще живее и умре, както мъжете. Дъщеря ми, която се казва Еднеке Лист, като майка ми, ще порасне и ще стане жена, ще остане или ще си тръгне, както реши. Аз ще живея сама. Така трябва да бъде такова и желанието ми. Но аз съм от два свята. Аз съм индивид от този свят и жена от света на майка ми. Дължа знанието си на децата на нейния народ. Поради това поисках апаратът да дойде и говорих с хората от него. Те ми дадоха да прочета доклада на майка ми и записаха моята история със своята машина за тези, които искат да научат един от начините да създадеш душата си. На тях, на децата, казвам, слушайте. Избягвайте магията. Осъзнавайте. Урсула Легоин. Въпросът за сегри. Първият регистриран контакт с Сегри е от година 242, хаински цикъл 93. Странствай, кораб, напуснал Яо. Четири телец, преди шест поколения, се спуска на планетата, а капитанът записва в корабния дневник следния доклад. Доклад на капитан Аулао Ау Олао. Прекарахме близо 40 дни в този свят, който наричат Сери или Ехари, където добре се грижаха за нас, и ни забавляваха, напускаме го с добра оценка за неговите местни жители, което е в съзвучие с тяхната нереформирана държава. Те живеят в големи сгради, които наричат замъци с големи паркове наоколо. Извън стените на замъците се простират ниви и плодородни овощни градини, отвоювани с усърдия от изгорялата и суха камен на пустиня, каквато е по-голямата част от земята. Жените им живеят в села и градове, скупчени извън стените цялата работа в ферми и фабрики се върши от жените, които са с огромно числено превъзходство. Те са обикновени рубини, живеещи в градовете, собственост на господарите на замъците. Живеят сред добитък и всевъзможни груби животни, които се допускат в къщите, някои от които са доста големи. Тези жени са облечени дрипаво, винаги се движат на групи или банди не ги допускат зад стените на парковете, затова те оставят храната и провизиите, които искат мъжете пред външните порти на замъците. Показаха голям страх и недоверие към нас. Някои от моите мъже последваха няколко момичета по пътя, но жените от града се спуснаха като глутница, диви животни и хората ми решиха, че е най-добре веднага да се приберат в замъка. Домакините ни посъветваха, че ще е най-добре за нас да стоим на страна от градовете, което и направихме. Мъжете се разхождат спокойно в големите си паркове и се занимават с един или друг спорт. Вечер отиват в някои къщи в града, тяхно притежание, където могат свободно да си избират жени и да задоволяват походта си с тях, както поискат. Жените им плащат, както ни казаха, с техни пари, медни, за нощта на удоволствие и им плащат допълнително, ако заченат дете от тях. Прекарват нощите си в плътски наслаждания. Колкото често им се иска, а дните в разнообразни спортове и игри, най-често нещо като борба, при която се хвърлят един друг във въздуха, така че се чудехме, как така никой никога не бива наранен, а всички се връщат в борбата с чудесна ловкост на ръцете и краката. Също така се дуелират стъпи мечове и се бият с дълги леки пръчки. Играят и игра с топка на голямо поле, като с ръцете си ловят и хвърлят топката. А с краката е ритат, спъват, спират противниковите играчи или ги ритат, така че мнозина са с синини или куцат заради страстите в спорта, който всъщност е много приятен за гледане. Отборите са облечени с дрехи в контрастиращи ярки цветове, декорирани с злато и украшения, и се спускат в една или друга посока в купом, хвърлят топката на отделили се от боричкащата се група. Които я улавят и хукват към едната или другата врата, гонени от останалите. Извън стените на парка, близо до града, има бойно поле, както наричат терена за тази игра, така че жените да могат да ходят да гледат и да насърчават играчите, което правят от сърце, крещят имената на любимците си и с множество груби изрази ги подтикват да спечелят победата. Момчетата се отделят от жените, когато навършат 11 години и се отвеждат в замъка, за да получат възпитание, подобаващо за мъже. Видяхме как отвеждат едно такова момче в замъка с богата церемония и много възторг. Говори се, че жените трудно зачеват деца от мъжки пол, а родените момчета много често умират още в детска възраст, въпреки че ги обсипват с грижи, така че има много повече жени, отколкото мъже. В този случай виждаме проклятието на Бог върху тази раса, както и върху всички, които не го признават, непокаяли са езичници, чието уши са запушени за истинското слово, слепи са за светлината. Тези мъже знаят малко за изкуствата, ако не се брои нещо като танц с подскоци, а науката им е на първобитно ниво, един велик владетел на замък, с когото разговарях. Облечен салени тъкани и злато и наричан принц и велик отец с огромен респект и уважение. Беше въпреки всичко съвършено неук и вярваше, че звездите са светове, пълни с хора и животни попитани от коя звезда сме се спуснали. Имат единствено съдове, задвижвани с пара по повърхността, по суша и вода, и никаква идея за летене в атмосферата или космоса, нито пък изпитват някакво любопитство към тези неща, защото казват презрително, това е женска работа. И наистина, установих, че когато питам тези велики мъже за всеизвестни неща, като работата на някоя машина, тъкането на платове или предаването на холовизия, те ме укоряват, че се интересувам от женски неща и настояват да говоря както подобава на мъж. При отглеждането на техните свирепи животни в парковете те са много умели, както и в шиенето на дрехите си, които правят от платове, и стъкани от жените във фабриките. Мъжете си съперничат в украсата и великолепието на костюмите си до степен, която ние едва ли бихме приели за мъжка, ако не бяха общо взето истински мъже, силни и готови за всякакви игри и спортове, изпълнени с гордост и много деликатна огнена чест. Дневникът, включително записките на капитан Аопао Лао, е върнат след 12-поколения пътуване в свещените архиви на Яо, които са разпръснати по време на периода, наречен «бунтовен», и в края на краищата са запазени в фрагментарен вид на Хаин. Не съществуват записи за последващи контакти с сегри до изпращането на първите наблюдатели от Екумена през 93 върху 1333. Мъж от алтера и жена от Хаин, каза Агат и Г. Веселие. След година в орбита за картографиране, фотографиране, записване и изучаване на излъчвания, анализиране и научаване на основния местен език. Наблюдателите се спускат на повърхността. Поради силната си убеденост в уязвимостта на местната култура, те се представят за жители на далечен остров, оцелели след злополука с рибарска лодка, отнесена далече от курса си. Както и очаквали, били разделени веднага, каза Агат, бил отведен в замъка, а Веселие в града, каза, запазил името си, което звучало приемливо в местните условия. Веселие нарекла себе си Юде. Разполагаме само с нейния доклад, от който следват три отказа: от записките на мобил Герундо от Ахаюдето е Менреде веселие във връзка с доклад за Екумена 93 върху 1334 върху 223. Мрежата за търговия и обмен на информация, т.е. осведомеността им за случващото се другаде в техния свят, е толкова напреднала, че вече е глупаво да продължавам да се преструвам на чужденка корабокрушенка. Днес ме повика Екхао и ми каза направо: Ако тук имахме отец оплодител, за когото да си струва да платиш, или ако нашите отбори побеждаваха в игрите, щях да си помисля, че си дошла да шпионираш. Коя си ти всъщност? отговорих. Ще ме пуснеш ли да отида в колежа в Хакка? тя попита. Защо? Там има учени, нали? Трябва да говоря с тях. Това и се стори смислено, и тя издаде звука Мехе, който изразява съгласие. Може ли с мен да дойде и приятелят ми? Имаш предвид Шаск. За момент и двете бяхме озадачени. Тя не очакваше една жена да нарече приятел един мъж, а аз не смятах, че Шаск ми е приятелка. Тя е много млада и не я вземам сериозно. Имах предвид, каза мъжа, с когото дойдох. Мъж в колежа, удиви се тя. Изгледаме и попита. Откъде си всъщност? Въпросът беше основателен не беше зададен враждебно или предизвикателно. Ще ми се да имаше как да й отговоря, но все повече се убеждавам, че можем да навредим много на тези хора. Боя се, че тук сме изправени пред избора на Резехаванар. Екхао плати пътуването ми до Хакка, а Шаск дойде с мен. Когато се замислих, установих, че Шаск, разбира се, е моя приятелка. Тъкмо тя ме отведе в майкодома и убеди Екхао и Азман, че е техен дълг да проявят гостоприемство. Тъкмо тя се грижеше за мен през цялото време. Само, че беше толкова конвенционална във всичко, което правеше и говореше, че не си бях дала сметка колко радикално всъщност е състраданието й. Когато опитвах да й благодаря, докато малкото ни автобус чепърпореше по шосето към Хакка, тя отговаряше с обичайните си изрази. О, ние сме от едно семейство, и хората трябва да си помагат, и никой не може да живее сам. Жените никога ли не живеят сами попитах я защото всички с които се запознах бяха или в майкодом или в дъщердом дали по две или в голяма фамилия като на екхао която е от три поколения пет възрастни жени три от дъщерите им живеят с тях и четири деца момче над което всички треперят и което глезят невероятно и три момичета живеят отговори шаск ако не искат съпруги може да са сами и старите жени, когато съпругата им умре, понякога живеят сами, докато умрат и те. Обикновено отиват да живеят в дъщер дом. В колежа една вев винаги има място за осамотение. Може да е конвенционална, но Шаск винаги се стреми да отговаря на въпросите сериозно и изчерпателно. Обмисля отговорите си. Безценна е като осведомител. Също така улеснява живота ми, като не пита откъде съм. Взех това за липса на любопитство от човек, който е солидно вкоренен в неподлежащ на съмнение начин на живот и за егоцентричността на младата възраст. Сега разбирам, че е деликатност. Вев е учител, мехе и учителите в колежа са много уважавани. Това означава Вев. Затова наричаме майката на Екхао Вев Какао. Не е учила в колеж, но е мислещ човек, учила се от живота, има много на какво да ни научи. Значи уважение и преподаване са едно и също нещо, и единственото почтително обращение, което съм чула жени да използват към други жени, означава учител, тоест, като учи мен, младата Шаск уважава себе си и или печели моето уважение. Това хвърли различна светлина върху обществото, което наблюдавам, в което важното нещо е богатството. За Дедр, сегашният кмет на Реха е уважавана заради демонстративния показ на притежание. Но не я наричат Вев. Казах на шаск. От теб научих толкова много. Мога ли да те наричам Вев? Колкото беше поласкана, толкова се ги смути, сгърчи се от неудобство отговори. О, не, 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 не. После добави. Ако някога пак дойдеш в Реха, много ми се иска да имам любов с теб, Юде. Мислех, че си влюбена в отец Зедр. стърсих. О, така е, потвърди тя с онова въртене на очите и разтопения вид, който добиват, когато говорят за отци оплодители. Ти не си ли? Само си помисли какво ще е да те бе, той. О! Цялата се подмокрям, като си го помисля. Усмихна се и потрепери. На свой ред. Аз се смотих и изглежда е проличало. Не го ли харесваш? Попита тя с наивност, която трудно издържах. Държеше се като глупаво девойче, а знам, че не е такава само че никога няма да мога да си го позволя. Добави и въздъхна. Значи искаш да минеш тънко с мен, казах си злобно. Ще спестявам пари, обяви тя след малко. Мисля, че искам да родя бебе следващата година. Разбира се, не мога да си позволя отец Зедр, той е велик шампион, но ако не отида на игрите в Кадаки тази година, ще мога да спестя достатъчно за истински добър отец в нашата ебалня, може би майстор Росра. Иска ми се, знам, че е глупаво, но ще го кажа въпреки това. Иска ми се, ти да му станеш любовна майка. Знам, че не можеш, трябва да отидеш в колежа. Просто исках да ти го кажа. Обичам те, поед ланите ми, притегли ги до лицето си, притисна ги към очите си за момент, после ме пусна. Усмихваше се, но сълзите й останаха по ръцете ми. О, шаск! Изпъшках стъписана. Няма проблем, отвърна тя. Трябва да поплача минутка. И го направи. Плака открито, свита, кършеше ръце, тихо виеше. Потупах я по рамото и се почувствах невероятно засрамена от себе си. Другите пътнички се озъртаха и издаваха тихи съчувствени звуци. Една възрастна жена се обади. Точно така, така трябва, мила. След няколко минути Шаск, престана да плаче, избърса носа и лицето си с ръкав, пое дълбоко дъх и каза: Добре, усмихна ми се, шофьор извика. Трябва да пишкам. Може ли да спрем? Шофьорът, напрегната на вид жена, изръмжа нещо, но спря автобуса на открито, обрасло с бурени място. Шаск и една друга жена слязоха и уринираха в бурените. В общество, което в ежедневието си на практика има само един пол, много действия са завидно упростени. И което може би, не съм сигурна в това, но тогава ми мина през ум, докато аз самата бях засрамена от себе си не изпитва срам. 34 върху 245. Диктован текст. Все още нямам вест от каза. Мисля, че постъпих правилно, като му дадох Ансибала. Надявам се да поддържа връзка с някого. Ще ми се да беше с мен. Искам да знам какво става в замъците. Сега, когато видях игрите в реха, разбирам по-добре. На всеки зрял мъж се падат по 16 зрели жени. Едно зачатие на около 6 от тях е с мъжки пол, но многото нежизнеспособни мъжки ембриони и на успешни раждания на момчета ги свеждат до едно на 16, когато достигнат пубертета. Предците ми изглежда наистина са се забавлявали, когато са си играли с хромозомите на тези хора. Изпитвам вина, въпреки че се е случило преди милион години. Трябва да се науча да живее без срам, но е по-добре да не забравям единственото добро приложение на чувството за вина. Както и да е един сравнително малък град като Реха има общ замък с други градове. Объркващият спектакъл, на който ме заведоха на десетия ден от спускането ми, беше усилието на замъка Алъга да запази мястото си в класирането за голямата игра срещу замък от севера, но за жалост загуби. Това означава, че отборът на Алага няма да може да участва в голямата игра тази година в Фадра, град на юг от тук, след която се излъчват победителите, които ще участват в още по-голямата голяма игра в Заек, където се събират хора от целия континент, стотици състезатели и хиляди зрители. Гледах холозаписи от миналогодишната голяма игра в Заек. Участвали са 1280 играчи, както твърдеше коментарът, в игра са влезли 40 топки. На мен това ми прилича на огромен хаос. Такава е представата ми за битка между две невъоръжени армии, но, както разбирам, Нужни са умения и стратегия. Всички членове на победилия отбор получават специална титла за годината и още една за цял живот, и носят слава на замъците си и на градовете, които ги поддържат. Вече добивам някаква представа как функционира всичко това. Виждам системата отвън, защото колежът не поддържа замък. Хората тук не са вманячени на тема спорт, атлети и секси отци, както бяха младите жени от Реха а и някои от по-възрастните. Това е нещо като задължителна мания. Подкрепяй своя отбор, насърчавай своите храбри мъже, обожавай местния си герой. Има смисъл. Предвид положението им, те имат нужда от силни, здрави мъже за ебалнята си. По този начин, социалната селекция подкрепя естествената. Аз обаче се радвам, че се отдалечих от братвежите, припадъците и плакатите с мускулести, типове с огромни пениси и погледи като за спалня. Направих и избора на Резехаванар. Избрах опцията по-малко от истината. Шоград и Скодр, а и останалите учители, ние бихме ги нарекли професори, са интелигентни, образовани хора, напълно способни да схванат концепцията за пътуване в космоса и така нататък, да вземат решения за технологични иновации и така нататък. Ограничавам отговорите си на техните въпроси до технологиите. Оставям ги да си мислят, както повечето хора естествено си мислят, Особено хората от монокултурна среда, че нашето общество е до голяма степен като тяхното. Когато разберат по какво се различава, ефектът ще е революционен. А аз нямам правомощия, причина или желание да причинявам такава революция на сегри. Дисбалансът между половете е създал общество, в което, доколкото мога да съдя, мъжете се ползват с всички привилегии. А жените държат цялата власт. Очевидно, това е стабилна система. Според техните разкази, издържала е най-малко 2000 хилядолетия, а вероятно и много повече под една или друга форма. Ала контактът с нас, ако се запознаят с човешката ни норма, би я дестабилизирал бързо и с катастрофални последствия. Не знам дали мъжете биха се вкопчили в привилегированото си положение или биха поискали свобода. Със сигурност обаче жените не биха се отказали лесно от властта си, а сексуалната им система и родовите връзки несъмнено ще рухнат. Дори да научат как да променят генетичната програма, която им е била наложена, ще минат няколко поколения, докато се възстанови нормалното разпределение на половете. Не мога аз да бъда шепотът, който ще освободи лавината. 34. Върху 266. Диктован текст. Скодър не стигна до никъде с мъжете от замъка Алага. Налагаше се да прави проучванията си много внимателно, защото можеше да изложи казана опасност, ако им разкрие, че е чужденец или уникален в някакво отношение. Биха го приели като претенция за превъзходство, която задължително щеше да му се наложи да защити в изпитания за сила и умения. Доколкото мога да разбера, иерархията в замъка е строга рамка и мъжете се придвижват нагоре или надолу по нея, в зависимост от това, дали печелят задължителните или незадължителните изпитания. Спортовете и игрите, които жените гледат, са само върхът на безкрайна поредица състезания, провеждани в самите замъци. Като необучен възрастен мъж, каза би бил в много неизгодна позиция в такива състезания. Единственият начин да се измъкне от тях, каза ми тя, би бил да се преструва на болен или луд. Смята, че може и да го е направил, защото все пак е жив. Но успя да открие само тази информация мъжът изхвърлен край теха реха е жив. Макар че жените хранят, подслоняват, обличат и поддържат господарите на замъка, очевидно е, че приемат неотзивчивостта им за нещо нормално. Тя беше доволна дори и на тази малка информация. Както и аз, трябва да измъкнем каза от замъка. Колкото повече слушам от Скодр за обичаите им, толкова по-опасно ми се струва да остане там. В ума ми се върти глезени лиглювци – но тези мъже всъщност много приличат на войниците в тренировъчните лагери на милитаристите. Само, че тук тренировките никога не свършват. Като печелят изпитанията, получават всевъзможни рангове и титли, които са от рода на генералите и другите наименования, които милитаристите дават на своите властови нива. Някои от тези генерали, господари, майстори и така нататък са спортни идоли, любимците на ебалните като онзи, когато обожаваше горката Шаск. Ала с напредването на възрастта, те често разменят славата сред жените за власт върху мъжете и се превръщат в тирани в замъка си, като командват по-низко поставените мъже, докато не ги свалят и изритат. Старите отци, както изглежда, често живеят сами в малки къщи, извън главния замък и ги смятат за смахнати и опасни, подивели мъжки индивиди. На пръв поглед този живот е жалък след 11-та им година им е позволено само да се състезават в различни игри и спортове в замъка и да се конкурират в ебалните, след като навършат 15, за пари, за брой сношения и така нататък. Нищо друго. Няма варианти. Няма възможности за замяна на едно с друго. Никакви умения за творчество. Никакво пътуване, освен за участие в големите игри. Не са допускани в колежите, за да добият някаква свобода на ума. Попитах Скодр защо не е възможно един умен мъж поне да учи в колежа, а тя отговори, че ученето се отразява зле на мъжете, притъпява чувството им за чест, отпуска мускулите им и ги прави импотентни. Каквото отива в мозъка, каза ми тя. Идва от тестисите. Мъжете трябва да се предпазват от образование за тяхно собствено добро. Опитвах да съм като водата, както съм обучена, но изпитвах отвращение. Вероятно го е доловила. Защото след известно време ми каза за тайния колеж. Някои от жените в колежите предават нелегална информация в замъците. Нещастниците се събират, за да се учат един друг. В замъците хомосексуалните отношения между момчетата под 15 се насърчават, но официално не се толерират сред възрастните мъже. Тя ми каза, че тайните колежи често се ръководят от хомосексуалните мъже. Трябва да се крият, защото ако ги хванат да четат или да обсъждат идеи, ще бъдат наказани от техните господари или майстори. От тайните колежи, добави Скодр, били дошли някои интересни работи, макар че се замисли преди да даде примери. Един път мъж успял да предаде навън интересна математическа теорема, а друг път художник показал пейзажи, които били оценени високо от професионалисти в изкуството, въпреки примитивната техника. Не можа да си спомни имената им. Изкуствата, науките, цялото познание. Професионалните умения, всичко това е хагият или квалифицирана работа. Тези неща се преподават в колежите, където няма факултети, а специалистите са малко. Преподаватели и студенти разменят местата и специалностите си през цялото време, така че да си известен учен в една област не означава, че не може да си студент в друга. Скодре вев по физиология пише пиеси, но също така учи история при една от преподавателките по тази дисциплина. Мисленето й е аргументирано, живо и смело. Моето училище на Хаин има какво да научи от този колеж. Това е чудесно място, пълно със свободни умове. Умове обаче само от един пол. Оградена свобода. Надявам се каза да е намерил таен колеж или някакъв друг начин да оцелее в замъка. Той е силен, но тукашните мъже са обучавани с години заради игрите, в които участват и голяма част от тези игри са свързани с насилие. Жените казват, не се тревожи, не оставяме мъжете да се избиват помежду си, предпазваме ги, те са нашите съкровища. Но на холозаписите съм виждала как изнасят мъже с сътресение след състезанията им по бойни изкуства, при които се хвърлят взаимно по впечатляващ начин. Само неопитните бойци получават рани, много успокояващо. Няма що. Освен това се борят с бикове. А в мелето, което наричат голямата игра, съвсем умишлено си чупят глезените и краката един на друг. Какъв герой е, ако не куца, казват жените. Може би това е най-безопасното нещо да ги оставиш да ти счупят крака, така че да не се налага повече да доказваш какъв герой си. Какво ли още се е наложило на Каза да доказва? Помолих Шаск да ме осведоми, ако чуя да е посещавал Ебалнята в Реха. Замъкът Аллаг обслужва, това е думата, която използват, същата, която използват и за биковете си, Четири града, така че могат да го изпратят във всеки от тях. Повероятно не все пак, защото мъжете, които не побеждават в състезанията, не посещават ебалните, само шампионите. И момчетата между 15 и 19, които по-възрастните жени наричат дипида животински бебета Котре, Коте, Агънце. Използват дипида за удоволствие. Плащат за шампион, само когато отиват в ебалните, за да забременеят. Каза обаче е на 36. Не е котре, коте или аганце. Той е мъж, а това място е кошмарно за мъжете. Каза Агат е бил убит. Господарите на замъка, Алага, най-накрая разкриват този факт, но не и обстоятелствата. Година по-късно веселие се свързва с кораба си и заминава от Сегри за Хаин. Препоръката й е тази планета да се следи и избягва. Стабилите обаче решават да изпратят нова двойка наблюдатели. Този път жени, мобилите, Але Юизерин У. Те прекарват на Сегри 8 години, след третата като първи мобили. И остава като посланик още 15 години. Те определят избора на Резахаванар като грялата истина, но бавно. Поставено е ограничение до 200 посещения от външни светове. През следващите няколко поколения, хората от Сегри, привикнали с чуждото присъствие, разглеждат собствените си възможности като членове на екумена предложенията за планетарен референдум по въпроса за генетична промяна са изоставени, тъй като гласовете на мъжете ще са незначителен брой, ако гласовете на жените не бъдат ограничени по някакъв начин. Към датата на този доклад на Сегри не е предприета някаква значима генетична промяна, при все, че местните са научили, и прилагат различни компенсаторни техники, които са довели до по-висока пропорция на мъжкото население, която сега е около 12.1. Следващият текст е мемуар, предаден на посланник ерито от мисията в ВЕ през 93 върху 1569 от жена, живееща в региона Ушна Сегри. Настояваш, скъпа приятелко, да ти кажа всичко, което бих искала хората от други светове, да научат за живота ми и за моя свят. Това не е лесно. Искам ли някой някъде да знае каквото и да било за моя живот? Знам колко странни се струваме на всички останали, на расите, в които половете са едно към едно. Знам, че ни смятат за изостанали, провинциални, дори перверзни. Може би след още няколко десетилетия ще решим да се променим. Тогава няма да съм жива. Не мисля и че бих искала да съм. Харесвам своя народ. Харесвам нашите сурови, горди, красиви мъже. Не искам да станат като жени. Харесвам нашите честни, силни, щедри жени. Не искам да станат като мъжете. И все пак виждам, че сред вас всеки мъж има свое собствено аз и своя природа, всяка жена също, а на мен ми е трудно да определя какво ми се струва, че ще загубим. Когато бях дете, имах брат година и половина по-малък от мен. Името му беше и то Майка ми отишла в града и платила пет годишни спестявания за отеца ми, майстор-шампион по танци. Отецът на Иту беше възрастен тип от нашата селска ебалня. Наричаха го майстор провал. Никога не е бил шампион по нищо, не беше зачевал деца с години и беше доволен, че може да е бе без пари. Майка ми се смееше, когато си спомняше. Още кърмела мен, не използвала предпазно средство и му дала бъкшиш два медника. Когато открила, че е бременна, побесняла. Когато я изследвали и установили, че плодът е мъжки, още повече се е досала, защото трябвало да чака, както казвали, спонтанен аборт. Ито обаче се роди здрав и нормален и тя дала на стареца 200 медника, всички пари, които имала. Той не беше деликатно дете, както повечето бебета момчета, но пък как може да не предпазваш и да не се грижиш за момче? Не помня момент, в който да не съм треперила за ито, и съвсем ясно помнех какво трябва и какво не трябва да прави моето малко братче, опасностите, от които трябва да го опазя. Гордеех се с отговорността си и бях суетна, защото трябваше да се грижа за брат. В селото ми тогава нямаше нито един майкодом, в който все още да живее син. И то беше прекрасно дете, звезда. Имаше мека, пухкава коса, която често се среща в нашия район уш и големи очи. По природа беше мил и весел и много умен. Другите деца го обичаха и винаги искаха да си играят с него, ала той и аз бяхме най-щастливи, когато си играехме сами. Дълги, сложни игри на въображението. Имахме стадо от 12 глави добитък, които една старица от селото беше издялала от кора на кратуна за ито, хората непрекъснато му подаряваха разни неща. И те участваха в най-любимата ни игра. Добитъкът ни живееше в страна, наречена Шуш, където се случваха страхотни приключения, катерене по планини, откриване на нови земи, плаване по реки и така нататък. Както във всяко стадо, например нашето селско стадо, старите крави бяха водачки. Бикът живееше отделно. Другите мъжки бяха скопени. Телетата търсеха приключения. Нашият бик посещаваше церемониално кравите, за да ги обслужи. А после можеше да отиде да се бие с мъжете в замъка Шуш. Направихме замъка от глина, а мъжете – от клечки, но бикът винаги побеждаваше и правеше мъжете от клечки на парчета. Понякога събаряше и целия замък. Най-добрите ни истории обаче ставаха с две телета. Моето се казваше Оп, а на брат ми – Оти. Веднъж нашите телета герои преживяваха страхотно приключение в потока, който тече покрай нашето село, и лодката им избяга от нас. Намерихме я спряла в един пън. Далече надолу по течението, където потокът беше дълбок и бърз. Моето теле още беше в лодката. И двамата се гмуркахме и търсихме, но така и не открихме лоти. Беше се удавила. Добитъкът на Шуши устрои грандиозно погребение, а и ту плака горчиво. Брат ми тъгуваше за малкото теле играчка толкова дълго, че помолих краварката Джерджи да ни позволи да работим за нея, защото си помислих, че ако сме с истински добитък, и то може и да се успокои. Тя се зарадва, че ще има двама безплатни помощници. Когато майка научи, че вече работим, накара Джерджи да ни плаща по четвърт медник на ден. Яздехме две големи добродушни крави, а седлата бяха толкова големи, че и ту можеше да се изляга на неговото. Всеки ден извеждахме стадо от две годишни телета в пустинята, за да пасат е та, която расте още повече, когато я пасат животните. От нас се очакваше да не допускаме добичетата да се загубят, да тъпчат бреговете на потоците а когато трябваше да преживят изяденото, да ги събираме на място, където изпражненията им да наторяват полезни растения. Повечето работа вършеха двете стари ездитни крави. Майка дойде, провери какво правим и реши, че всичко е наред и че да сме в пустинята по цял ден определено е полезно за здравето ни. Обичахме нашите големи ездитни крави, но те бяха сериозни и отговорни, до голяма степен като възрастните в нашия майко дом. Телетата бяха нещо друго всички бяха ездит на порода, разбира се, не от висока класа, а просто селски добичета, но се хранеха та. така че бяха охранени и много игриви. Сито ги яздехме на гол гръб, си узда от въже. В началото винаги приключвахме по гръб, загледани в копитата и опашките на бягащите телета. Към края на годината вече бяхме добри ездачи и се заехме да учим животните на трикове да се изкачват по хълмове в пълен галоп, и да правим акробатична езда. И то обучи едно тригодишно теле с подобни на лира рога и двамата танцуваха като най-добрите акробати от замъците, които бяхме гледали по холовизията. Нямаше как да пазим уменията си само за себе си в пустинята. Започнахме да се показваме на другите деца, канехме ги да идват до солените извори, за да гледат нашето голямо ездитно представление. И, естествено, възрастните също научиха за него. Майка ми беше смела жена, но играта ни се оказа твърде много дори за нея. Скара ми се, доверих ти се да се грижиш за Ито. Ти предаде доверието ми. Всички останали говореха, че съм изложила на опасност безценния живот на едно момче, мускала на надеждата, съкровищницата на живота и така нататък. Но най-много ме заболя от думите на майка ми. Аз се грижа за Ито, и той се грижи за мен отговорих със страстта на справедливостта, която е присъща на децата, рожденото право, което рядко зачитаме. И двамата знаем кое е опасно и не правим глупави неща, познаваме животните си и разучаваме всичко заедно. Когато отиде в замъка, ще му се налага да прави далеч по-опасни номера, така поне ще се научи на един от тях. А и там всичко ще прави сам. Сега сме заедно. И не съм предала доверието ти. Майка ни ни изгледа. Аз бях почти на 12, а и туд на 10. Тя седна на земята и започна да плаче с глас. Сито отидохме при нея. Прегърнахме я и също се разплакахме. И ту каза, няма да отида. Няма да отида в проклетия замък. Не могат да ме накарат. И му повярвах. И той си вярваше. Майка ни обаче знаеше друго. Може би някой ден ще е възможно едно момче да избира живота си сред вашите народи мъжкото тяло не предопределя съдбата на човека, нали? Може би един ден така ще стане и тук. Нашият замък, Хиджега, разбира се, следеше какво става си то още от раждането му. Веднъж годишно майка ни им изпращаше медицински доклад за него. А когато стана на пет, майка и нейните съпруги го отведоха там за церемониалното потвърждение. И то се почувства смутен, отвратен и поласкан. Прошепна ми тайно дойдоха много старци, които миришеха странно и ме накараха да си свалят дрехите, а после с дни неща за мерене ми измериха пишката. И казаха, че била много добра. Бивало си Какво става, когато оплодиш? Това не беше първият въпрос, на който не можех да му отговоря. И както обикновено съчиних отговор. Да оплодиш, значи да имаш бебета. И това в определен смисъл не беше далече от истината някои замъци, казвали сами, подготвят момчетата от 9 и 10 годишна възраст за скъсването, ухажват ги с посещения на по-големи момчета, билети за игрите, обиколки на парка и постройките, така че, когато навършат 11, да отидат в замъка с готовност и желание. Но при нас, в задръстените села, в края на пустинята, нещата стават по стария начин освен при потвърждението, момчетата нямат никакъв контакт с мъже до 11-та си година. На този рожден ден всички, които са познавали до тогава, ги отвеждат до портата и ги предават на непознатите, с които ще прекарат целия си живот по-нататък. И мъжете, и жените са вярвали и още вярват, че това е абсолютно скъсване с миналото изгражда мъжа. Вефо Шиги, която бе родила син, имаше внук и беше служила като кмет пет или шест пъти. И беше много ценена. Нищо, че нямаше много пари, и ту да казва, че няма да отиде в проклетия замък. На следващия ден, тя дойде в нашия майкодом и поиска да поговори с него. Той ми сподели какво му е казала. Не го убеждавала и увещавала. Обяснила му, че е роден, за да служи на народа си и има една отговорност – да създава деца, когато стане достатъчно възрастен. И един дълг да бъде силен, храбър мъж, по-силен и по-храбър от другите мъже, така че жените да го избират за баща на децата си. Казала му, че трябва да живее в замъка, защото мъжете не може ли да живеят сред жени. Тогава и той я е попитал: Защо да не могат? Наистина ли го направи? Зяпна го аз, възхитена от коража му, защото уши ги беше внушаваща страхопочитание възрастна жена. Да, и тя всъщност не ми отговори. Мисли дълго време. Погледнаме. После отклони поглед някъде в страни, после се втренчи в мен продължително и най-накрая каза, защото бихме ги унищожили. Но това е безумно, поклати глава. Мъжете са нашите съкровища. Защо е казала такова нещо? И То разбира се, нямаше представа. Замисли се дълбоко над думите й и ми се струва, че нищо друго, което би могла да му каже тя, нямаше да го впечатли чак толкова. След разговор с старейшините на селото, майка ни и съпругите и решиха, че и то може да продължи да се занимава с акробатична езда, защото тя наистина би била полезно умение за него в замъка. Повече обаче нямаше да пасе говедата, нито пък да ходи с мен, когато го правя аз, нито пък да се занимава с някой от работите, които вършеха децата от селото, или да участва в игрите им. До сега си правил всичко заедно с показаха му но тя трябва да работи заедно с другите момичета. А ти трябва да правиш всичко сам, като мъжете. Винаги бяха много мили сито и строги с нас, момичетата. Ако ни видеха дори само да говорим сито, казваха ни да отиваме да се занимаваме със своята работа и да оставим момчето на мира. Когато не слушахме, когато сито се измъквахме тайно, за да яздим край солените извори или просто се криехме в старото си скривалище, долу, край брега на потока, за да си говорим. С него се отнасяха следено мълчание, за да го засрамят, а мен наказваха. Цял ден заключена в избата на старата фабрика за обработка на фибри, която селото използваше като затвор. Следващия път – два дни. Третия път, когато ни хванаха сами заедно, ме затвориха за 10 дни. Млада жена на име Ферск ми носеше храна един път на ден, грижеше се да имам достатъчно вода и следеше да не се разболея. Но не ми говореше. Винаги така наказваха провинилите се по селата. Вечер чувах как другите деца минават по улицата. Най-после се стъмваше и можех да спя. Нямах какво да правя по цели дни, никаква работа, нищо за което да мисля, освен за презрението и нагодованието, с които се отнасяха към мен, защото съм предала доверието им и за несправедливостта да наказват само мен, а не и то. Когато излязох, се чувствах различно. Сякаш някаква врата в мен се затръшна, докато бях затворена в избата. Когато се хранехме в майкодома, гледаха си тут да не сядаме един до друг. Върнах се на училище и на работа. Нямах представа какво прави брат ми по цял ден. Не мислех за него. До рождения му ден оставаха само 50 дни. Една вечер си легнах и под глинената възглавница открих бележка. Край потока, дочера и то не умееше да пише правилно. Бях го научила малко тайно. Изплаших се и се ядосах, но изчаках един час, докато всички заспят, станах и се промъкнах вън, във ветровитата звездна нощ, и стичах до потока. Беше към края на сухия сезон и в коритото почти нямаше вода. И то вече ме чакаше обвил с ръце коленете си, тъмно петно на фона на напуканата кал и водата. Първото, което направих, беше да се сопна. Искаш да ме заключат пак ли? Заплашиха ме, че следващият път ще е за 30 дни. Мен ще ме заключат за 50 години, каза той, без да ме погледне. И аз какво да направя? Така стоят нещата. Ти си мъж. Трябва да правиш каквото правят мъжете. А и няма да те заключат. Ще участваш в игрите, ще идваш в селото да обслужваш и така нататък. Дори нямаш представа какво е да те заключат. Искам да отида в Серада, каза и ту много бързо, с блеснали очи. Можем да отидем с дитните крави до автобусната спирка в Реданг. Спестил съм пари, имам 23 медника. Ще стигнат за автобуса до Серада. Кравите ще се върнат сами, ако ги пуснем. И какво ще правиш в Серада? Попитах пренебрежително, но и с любопитство. Никой от селото не беше пътувал до столицата. Там са хората от Екамена, отговори той. Екумена. Поправи го. И какво от това? Могат да ме вземат със себе си, каза и то. Почувствах се странно, когато го изрече. Все още бях ядосана и изпълнена с гняв, но нещо в мен се надигна като тъмна вода. И защо да го правят? За какво име да говорят с някакво си малко момче? Как ще ги откриеш? 23 медника и без друго са малко. Серада е много далече. Това е много глупава идея. Не бива да го правиш. Мислех си, че би дошла с мен, каза и то. Гласът му беше по-мек, но не трепереше. Не мога да извърша такава глупост, заявих я досано. Добре, кимна той. Но няма да ме издадеш, нали? Не няма, троснах се. Ала не можеш да избягаш, и то няма начин. Това ще бъде, ще бъде безчестно. Когато отговори този път, гласът му трепереше. Все ми е едно, не ме интересуват честа, искам да съм свободен. И двамата се разплакахме. Седнах край него, прегърнахме се, както правихме обикновено поплакахме си. Не много. Не бяхме свикнали да плачем. Не можеш да го направиш, прошепнах му. Няма да успееш, Кимна, съгласен с мъдростта ми. Няма да е толкова зле в замъка, увери го. Той се отдръпна от мен, съвсем малко. Ще се виждаме, добавих. Той само попита: Кога? На игрите. Ще мога да те гледам. Сигурна съм, че ще си най-добрият ездач и акробат. Ще спечелиш всички награди и ще станеш шампион. Той кимна покорно. Знаеше, а и аз знаех, че съм предала любовта ни и рожденото ни право на справедливост. Знаеше, че за него няма надежда. Това беше последният път, когато разговаряхме сами, и един от почти последните пъти когато изобщо разговаряхме. И той избяга десетина дни след това. Взе ездитната крава и пое към реданг. Откриха го лесно и го върнаха в селото, още преди да се спусне нощта. Не знам дали си е помислил, че аз съм го издала. Толкова се срамувах, че не го придружих, че не можех да го погледна. Странях от него. Вече не беше нужно да ме държат на страна. Той също не направи опит да ме заговори. Започваше пубертетът ми и първата ми кръв дойде през нощта преди рождения ден на Иту. Консервативните замъци, като нашия, не допускат жени в менструация да доближават портите, така че когато правеха Иту мъж, аз стоях далече назад с още няколко момичета и жени и не видях много от церемонията. Мълчах, докато другите пееха, гледах мръсотията в краката си и новите си сандали и краката си в сандалите чувствах болката и дърпането в отробата си и тайното движение на кръвта. Тъгувах. Още тогава знаех, че тази скръп ще е с мен през целия ми живот. И ту влезе и портите се затвориха. Стана млад шампион по акробатична езда и в продължение на две години, когато навърши 18 и 19, идваше няколко пъти да обслужва селото ни, но аз не го видях. Една от приятелките ми се съвкопявала с него, и веднъж започна да ми разказва колко мил бил, защото мислеше, че искам да го чуя. Но аз я накарах да млъкне и си тръгнах, пламнала от сляпа ярост, която и за двете ни беше непонятна. Размениха го в замък на източното крайбрежие, когато страна на 20. Когато се роди дъщеря ми, му писах, но той не отговори на писмата ми. Не знам какво ти казах за моя живот и моя свят. Не знам дали това искаш да знаеш, но това е, което трябваше да ти кажа следва къс разказ, писан през 93 върху 1586 от популярна писателка от град Адр, Сем Граджи. Класическата литература на Сегри се състои предимно от бяла поезия и драма. Класическите поеми и пиеси са били писани колективно в оригиналните си версии, а понякога и от преписвачи от по-късни поколения, обикновено анонимни. Запазването на оригиналния текст не се е ценяло особено, тъй като творчеството се е смятало за продължаващ процес. Вероятно, под влияние на екумена, индивидуални писатели от края на 16 век започват да пишат къси разкази в проза, историческа и художествена литература. Жанрът става популярен, особено в градовете, макар и да не успява да се здобие с огромната публика на класическия епос и пиесите. Буквално всички познават сюжетите и знаят наизуст множество цитати от епоса и пиесите. И почти всяка възрастна жена е гледала или е участвала в сценично изпълнение на няколко такива. Те са един от основните унифициращи фактори на сегрианската монокултура. Разказите в проза, прочетени в мълчание, служат до голяма степен като средство, чрез което културата може да подложи на съмнение самата себе си. Нещо като инструмент за морална самооценка консервативно настроените жени на Сегри не одобряват жанра, смятат го за антагонистичен на структурата на тяхното общество, основано на сътрудничеството и взаимопомощта. Художествената литература не е включена в учебните програми на литературните факултети на колежите и често е била отхвърлена с презрение. Художествените измислици са за мъжете. Сем Гриджи публикува три книги с разкази. Нейният прост, директен стил – е характерен за късия разказ от Сегри. Неуместна любовод Сем Гриджи. Азак израсна в майкодом, в долноречния квартал, близо до текстилните фабрики. Тя беше умно момиче, а семейството и съседите й с гордост събраха парите, нужни, за да отида да учи в колеж. Върна се в града, като начинаещ менеджер на една от фабриките. Азак работеше добре с другите хора. И просперираше имаше ясна идея какво иска да постигне през следващите години – да намери двама или трима партньори, с които да основе дъщер дом и бизнес. Красива жена в разцвета на младостта си, Азак много обичаше секса, особено с с мъже. Макар да пестеше пари за основаване на бизнес, харчеше и доста в ебалнята, посещаваше я често, нерядко наемаше по двама мъже едновременно. Обичаше да гледа как се възбуждат един друг в мъжество, което би било непостижимо, ако са сами, и как се засрамват, ако не успеят. Намираше увисналия пенис за нещо отвратително и не се колебаеше да отпрати мъж, който не успява да прониква в нея два-три пъти на нощ. Замъкът в нейния район купи млад шампион от танцовия турнир на югоисточните замъци и скоро го изпрати в ебалнята. След като го бе видяла по холовизията, как танцува на финалите – Азак остана запленена от неговия плавен и грациозен стил от неговата красота. Прииска и се час по-скоро да я обслужи. Цената му беше два пъти по-висока от цената на всеки друг мъж там. Но тя не се поколеба да я плати. Убеди се, че е хубав и мил, отзивчив и нежен, умел и податлив. През първата им вечер заедно стигнаха до оргазъм едновременно пет пъти. Когато си тръгна, тя му даде голям бъкшиш, след седмица отново отиде и поиска да изпратят Тодра. Удоволствието, което й достави, беше невероятно и съвсем скоро той се превърна в нейно пристрастяване. Ще ми се да си само за мен, каза му една вечер, когато лежаха все още прегърнати, отпуснати, удовлетворени. Това е желанието и на моето сърце, отговори той. Искам да съм твой слуга. Никой от жените, които идват тук, не ме възбужда. Не ги искам. Искам само теб тя се зачуди дали и казва истината. Следващия път, когато отиде, попита менеджера дали Тодра е толкова популярен, колкото са се надявали. Не, отвърна менеджерът. Всички други се оплакват, че с тях Тодра е намръщен и невнимателен, че трудно се възбужда. Колко странно, промълви Азак. Не е, отбеляза менеджерът. Влюбен е в теб. Мъж да е влюбен в жена. Очуди се Азак, и се засмя. «Случва се много често», обясни менеджерът. «Мислех, че само жените се влюбват», каза Азак. «Жените понякога също се влюбват в мъже и това е лошо», поклати глава менеджерът. «Може ли да те предупредя, Азак? Любовта трябва да е между жените. Тук тя няма място. Няма как да доведе до нещо добро. Не мисля ще да загубя парите, но те съветвам да поръчваш някой от другите мъже, вместо всеки път да питаш за Тодра». Окоръжаваш го, не виждаш ли, а това ще му навреди. Само, че ти и той печелите доста пари от мен, стъкна Азак, все още през смях. Той щеше да печели повече от другите жени, ако не беше влюбен в теб, възрази менеджерът. Аргументът се стори слаб на Азак в сравнение с удоволствието, което й доставяше Тодра, така че каза: Е, ще може да се занимава с всички тях, след като свърша с него, но за сега го искам. След сношението същата вечер каза на Тодра: Менеджерът тук твърди, че си влюбен в мен. Аз сам ти признах, че е така, отговори Тодра. Казах ти, че съм твой. Казах ти, че искам да ти принадлежа, да ти служа. Само на теб. Бих умрял за теб, Азак. Това е глупаво, поклати глава тя. Не ме ли харесваш? Не ти ли нося радост? Повече от всеки мъж, когато съм познавала, отговори тя и го целуна. Ти си красив. И ми носиш радост, скъпи ми Тодра. И не искаш някого от другите мъже, които идват тук, нали? Попита той. Не, всички те са грозни и недодялани в сравнение с моя красив танцьор. Слушай, тогава. Поде той, седна и стана много сериозен. Беше строен мъж на 22 с дълги мускулести крайници, широко разположени очи и тънки, чувствени устни. Азак лежеше и го галеше по бедрото мислеше колко предизвикващ обич и любящ беше. Имам план, каза той. Когато танцувам, знаеш, в танци разкази често играя ролята на жена. Правя го от 12 годишен. Хората не могат да повярват, че съм мъж, толкова добре играя жена. Ако избягам от тук, от замъка като жена, мога да дойда в къщата ти, да ти бъда слугиня. Какво? Възкликна Азак, стъписана. Мога да живея там, заяви той пламенно, и се наклони към нея. При теб. Винаги ще сме заедно. Ще можеш да ми имаш всяка нощ. И няма да ти струвам нищо, освен храната. Ще ти служа, ще те обслужвам, ще чистя къщата ти, ще правя каквото искаш. Каквото искаш. Азак, моля те, любима моя, прекрасна моя, нека бъда твой. Видя, че още е стъписана и бързо продължи. Когато ти умръзна, ще можеш да ме отпратиш. Ако опиташ да се върнеш в замака след такава ротия, ще те бият с камшик до смърт. Идиот такъв, ценен съм, въздъхна той. Ще ме накажат, но няма да ме наранят физически. Грешиш. Ще престанеш да танцуваш, а стоиността ти тук е ниска, защото не задоволяваш добре никоя, освен мен. Менеджерът ми го каза. В очите на Тодра се появиха сълзи. Азак не искаше да му причинява страдание но беше искрено ужасена от безумния му план. Пък и ако те открият скъпи, продължи тя по-деликатно. Аз ще бъда напълно опозорена. Този план е детински тодра. Моля те, никога повече не си фантазирай подобни неща. Аз наистина съм много, много привързана към теб. Обожавам те и не искам друг мъж, освен теб. Вярваш ли ми? Той кимна. Преглътна сълзите си и добави. За сега, за сега и за още много, много, много време. Мой мили, скъп и красив танцьоре, ще бъдем заедно, колкото желаем, години и години. Просто изпълнявай дълга си и с другите жени, които идват, така че от замъка да не те продадат другаде. Моля те, няма да понеса да те загубя тодра. Притисна го страстно с прегръдките си, възбуди го отново и скоро двамата пак пъшкаха в агонията на насладата макар и да не беше в състояние да приеме любовта му изцяло сериозно, защото какво би могло да произлезе от такава заблудена емоция, освен някоя глупава приумица като онази, която й предложи. Все пак тя успяваше да докосне сърцето й, и Азак изпитваше към него особена нежност, която невероятно засилваше удоволствието при сношенията им. И така в продължение на година тя прекарваше по две-три вечери седмично в ебалнята, повече от това не би могла да си позволи. Менеджерът в опитите си да обесърчи любовта на Тодра не намаляваше хонорара му, въпреки че не беше популярен сред останалите клиентки. Азак харчеше много пари за него, ала самият той никога след първата нощ не приемаше от нея никакво допълнително възнаграждение. Тогава една жена, която не бе успяла да зачене с много от отците в ебалнята, опита с Тодра и веднага зачена, като при изследването се установи, че зародишът е от мъжки пол. Друга жена също зачена от него и също момче. Изведнъж Тодра стана много търсен като отец-оплодител. Жени от целия град започнаха да се стичат, за да ги обслужи. Това разбира се означаваше, че той трябваше да е свободен през периода им на оволация. Вече много от вечерите ставаше невъзможно да се среща с Азак, защото нямаше начин менеджерът да бъде подкупен. Тодра не харесваше популярността си, но Азак го утешаваше и окоръжаваше, казваше му колко се гордее с него и как работата му никога не би попречила на любовта им. В действителност обаче тя не съжаляваше особено, че е толкова заед, защото междувременно си бе намерила друг човек, с когото да прекарва вечерите. Беше млада жена на име Зедр, която работеше във фабриката като специалист по ремонта на машините. Беше висока и хубава. Азак първа забеляза колко свободно и силно крачи, колко горда е осанката й. Намери претекст, да се запознае с нея. И скоро започна да й се струва, че Зедри се възхищава. В продължение на дълго време обаче, двете се държаха само като приятелки, без да предприемат опити за сексуални контакти. Прекарваха заедно доста, ходеха на танци и на игрите. Язак реши, че този социален живот и допада повече, отколкото да се затваря в ебалнята стодра. Говореха си как двете биха могли да направят сервис за поправка на машини. С времето Азак установи, че красивото тяло на Зедр почти непрекъснато е в мислите й. Най-накрая, една вечер в нейния самостоятелен апартамент, каза на приятелката си, че я обича, но не е искала да обременява приятелството им с желанието си. Зедр отговори: Искам те още откакто те видях за първи път, но не ми се щеше да те карам да се чувстваш неловко. Смятах, че предпочиташ мъже. Така беше доскоро, но сега искам да правя любов с теб. Заяви Азак. Първоначално беше доста боязлива, но Зедр беше опитна и деликатна и умееше да удължава оргазмите на Азак, докато не я издигна на висоти, за които не беше и мечтала. Ти ме направи жена. Призна тя на Зедр. Тогава да станем съпруги. Предложи Зедр. Ожениха се, преместиха се в къща в западния край на града, напуснаха фабриката и започнаха собствен бизнес. През цялото време Аск не спомена и дума за любовта си към Тодра, когато виждаше все по-рядко и по-рядко. До някъде засрамена от страхливостта си, тя се успокояваше сама, че той би трябвало да е до толкова заед с обслужване, та навярно тя не му липсва кой знае колко. В края на краищата, въпреки романтичните приказки за любов, той беше мъж. А за един мъж, сексът е най-важното нещо, не е просто елемент от любовта и живота, каквото е за жените когато се ожени за Зедр, изпрати на Тодра писмо, в което му обясняваше, че пътищата им са се разделили, че смята да се премести и че повече няма да го види. Но винаги ще го помни Собич. Получи отговор незабавно. Писмо, в което той е молеше да отиде да поговори с него, пълно с клетви в вечна любов, изпъстрено с правописни грешки и трудно за четене. Писмото я трогна, смути и засрами. Не му отговори. Той писа отново и отново, опита да се свърже с нея по холомрежата на новото и работно място. Зедр настояваше да не му отговаря с думите. Би било жестоко да го окоръжаваш. Новият им бизнес потръгна добре от самото начало. Една вечер си бяха от дома и режеха зеленчуци за вечеря, когато на вратата се почука. Влез, извика Зедр, която мислеше, че е Чочи, приятелка, която можеше евентуално да им стане трета партньорка. Появи се непозната, висока, красива жена, забрадена с шал. Тя отиде право при Азак и заговори с усилие. Азак, Азак, нека остана при теб. Моля те, шалът се свлече от дългата коса. Азак позна Тодра. Беше стъписана и малко изплашена, но познаваше Тодра от много време и беше привързана към него, така че привичната обич я накара да протегне ръце, за да го посрещне. Видя страха и отчаянието по лицето му, и го съжали. Зедро обаче, която се досети кой е той, беше едновременно разтревожена и ядосана. Кухненският нож остана в ръката й. Измъкна се от стаята и се обади на градската полиция. Когато се върна, завари мъжа да моли Зак да му позволи да остане скрит в дома й, да го вземе като слугиня. Ще правя всичко, уверия. Моля те, Азак, единствена моя любов, моля те. Не мога без теб, не мога да обслужвам онези жени, онези непознати, които искат само да забременеят. Вече не мога да танцувам. Мисля само за теб, ти си единствената ми надежда. Ще бъда жена: никой няма да разбере. Ще си отрежа косата, никой няма да ме познае. И продължи в същия дух, почти заплашителен в страста си, но също и жалък. Зеда слушаше следено изражение. Мислеше го за луд. Азак слушаше с болка и срам. Не, не, не е възможно, повтаряше отново и отново, но той не искаше и да чуе. Когато полицията почука на вратата и той си даде сметка какво се случва, веднага се спусна към задната част на къщата, за да опита да избяга. Полицайките го хванаха в спалнята. Той се съпротивляваше отчаяно, те упражниха насилие и го подчиниха. Азак им крещеше да не го нараняват, но те не й обърнаха внимание, извиха ръцете му и го удреха по главата, докато не престана да се съпротивлява. Измъкнаха го вън. Началничката на отряда остана, за да запише показанията. Азак опита да се застъпи за Тодра, но Зедри изложи фактите и добави, че според нея е луд и опасен. След няколко дни Азак се поинтересува в полицията и казаха, че Тодра е бил върнат в замъка му с предупреждение да не го изпращат в ебалнята една година или докато господарите на замъка не преценят, че е способен на отговорно поведение. Замисли се как ли биха могли да го накажат и се почувства зле. Няма да го наранят твърде ценен е успокоия Зедр. Точно същото бе казал и самият той. Азак повярва с радост. Всъщност изпита облегчение, че повече няма да го среща. С Зедр взеха Чочи първо в бизнеса, а после и в домакинството си. Чочи беше жена от квартала с доковете, корава и весела, трудолюбива и непретенциозна – приятна любовница. Бяха щастливи заедно и просперираха. Мина година, после още една. Веднъж Азак отиде в стария си квартал, за да сключи договор за ремонт с две жени от фабриката, в която бе работила в началото. Попита ги за Тодра. От време на време се появявал в ебалнята, казаха й. Удостоили го с титлата шампион, отец на годината от замъка му, и бил много търсен, с висока цена, защото оплождал много жени и голям процент от потомците му били от мъжки пол. Не го търсели за удоволствие, защото имал репутация на грубиян, дори на жесток човек. Жените го поръчвали, само ако искали да заченат. А Зак си спомняше колко нежен беше с нея и беше трудно да си представи, че е възможно да се държи грубо. Вероятно, мислеше си, тежкото наказание в замъка го е променило. Не можеше обаче да повярва, че се е променил истински. Мина още една година бизнесът вървеше много добре, а Зак и Чочи започнаха сериозно да се замислят за деца. Зедр не искаше да износва, но с радост щеше да е майка. Чочи имаше предпочитан мъж в местната ебалня, при когото от време на време отиваше за удоволствие. Започна да ходи при него, когато имаше оволация, защото той имаше добра репутация като отец. Азак не бе посещавала ебалня, откакто се бяха оженили с Зедр. Високо ценеше верността, и не правеше любов с никого, освен с зедр и чочи. Когато се замисли за бременност, установи, че старият интерес към секса с мъже е съвсем умрял и дори се е превърнал в погнуса. Не се нравеше идеята да се осемени, сама от банка с сперма, но мисълта да допусне непознат мъж да проникне в нея и се струваше още по-противна. Докато се чудеше как да постъпи, си спомни за Тодра, когато бе обичала истински, и с когото бе изпитвала истинско удоволствие. Той продължаваше да е шампион отец, известен в целия град като надежден оплодител. Наистина нямаше друг мъж, с когото да може да изпита удоволствие. А той обичаше толкова много, че бе изложил кариерата и дори живота си на опасност, само за да бъде с нея. С онази безотговорност явно беше свършено. Никога не й бе писал пак, а замъкът и менеджерите на ебалнята никога не биха допуснали да обслужва жени, ако го смятаха за умопобъркан или ненадежден. След цялото това време, мислеше си, би могла да се върне при него и да му дари удоволствието, което той така силно желаеше. Уведоми е балнята за следващия си очакван период на овулация и поръча Тодра. Той вече беше ангажиран за този период и предложиха друг отец. Тя предпочете да почака до следващия месец. Чочи зачена и бева възторг. Бързай! Бързай! казваше тя на Азак. Искаме близнаци. Азак установи, че гори от нетърпение да бъде стодра. Изпълнена със съжаление за насилието при последната им среща и болката, която вероятно му бе причинила, написа му следното писмо. Скъпи мой, надявам се дългата ни раздяла и разочарованието от последната ни среща да бъдат забравени при радостта от новата ни среща, а също, че ме обичаш, както и аз все още те обичам ще бъда горда да износя твое дете, да се надяваме да е син. Горя от нетърпение да те видя пак, красиви мои танциоре. Твоя е Азак. Оволацията й настъпи, преди той да има време да отговори на писмото й. Облече се с най-хубавите си дрехи. Зедр все още нямаше доверие на Тодра и се опита да я разобеди да не ходи при него. Пожелай късмет, доста намръщено. Чочи окачи на шията й амулет за майчинство и тя тръгна. В ебалнята имаше нов дежурен менеджер, млада жена с грубо лице, която я предупреди. Извикай, ако ти създава неприятности. Може да е шампион, но е груб и не го оставяме безнаказано да наранява хората. Мен няма да нарани. Усмихна се Азак и влезе нетърпеливо в познатата стая, в която стодра се бяха радвали един на друг толкова често. Той стоеше и я чакаше пред прозореца, точно както преди. Когато се обърна, Изглеждаше точно какъвто го помнеше с дълги крайници, копринена коса, спускаща се като водопад по раменете, широко разположени очи, впити в нея. Тодра, възкликна тя и тръгна към него с протегнати ръце. Той пое ръцете й и произнесе името й. Получи ли писмото ми? Щастлив ли си? Да, отвърна и с усмивка. И цялото това страдание, тази глупост, заради любовта, вече ги няма, нали? Съжалявам, че пострада Тодра, не искам това да се случва пак. Може ли просто да бъдем себе си и да сме щастливи заедно, както преди? Да, всичко това приключи, уверия той. И се радвам да те видя. Притегли я нежно към себе си. Започна нежно да я съблича и да гали тялото й, точно както преди. Знаеше какво й доставя удоволствие. Тя си спомняше какво доставя удоволствие на него. Легнаха заедно, голи, тя си играеше с ректиралия му пенис, възбудена, но и до някъде не съвсем готова да го остави да проникне в нея след толкова време, когато долови някакво неестествено движение на ръката му. Отдръпна се леко и видя, че държи нож, който вероятно бе скрил в леглото предварително. Сега го стискаше зад гърба си. Отробата й се смрази, но продължи да гали пениса и тестисите му, не смееше да се отдръпне защото той я е притискаше към себе си с другата си ръка. Изведнъж се премести върху нея и вкара пениса си във вагината и с такъв болезнен натиск, че за миг тя си помисли, че го прави с ножа. Еякулира моментално. Когато тялото му се изви назад, тя се измъкна изпод него, втурна се към вратата и побягна от стаята с викове за помощ. Той я е подгони, размахал ножа и успя да я наръга в плешката преди менеджерът, Останалите жени и мъже да успеят да го уловят. Мъжете бяха много ядосани и започнаха да го бият и ритат, и не спряха, въпреки възраженията на менеджера. Завързаха го гол, окървавен, почти изпаднал в безсъзнание и веднага го изпратиха в замъка. След това всички се събраха около Азак. Раната й, която не беше сериозна, беше почистена и превързана. Потресена и объркана, тя успя само да попита какво ще направят с него? Какво мислиш, че ще направят с един изнасилвач и убиец? Че ще му дадат награда? Попита менеджерът. Ще го кастрират, ето какво. Новината беше моя, изпъшка Азак. Менеджерът я изгледа, поклати глава и каза, полудя ли? Върви си от дома. Азак се върна в стаята и машинално се облече. Погледна леглото, в което бяха лежали. Погледна през прозореца, пред който обикновено стоеше Тодра. Спомни си как го гледаше да танцува преди толкова много време в състезанието, когато за първи път стана шампион. Каза си, «Животът ми е объркан», но не знаеше какво да направи, за да го сложи в ред. Промените в социалните и културните институции на Сегри не поемат по катастрофалния път, от който се опасява веселие. Те са бавни и посоката им не е ясна. През 93 1602 година колежът Терхала кани мъже от два съседни замъка да се запишат за студенти и трима мъже се записват. През следващите десетилетия повечето колежи отварят вратите си за мъжете. След като завършат студентите от мъжки пол, се връщат в замъците, освен ако не напуснат планетата, защото мъжете нямат право да живеят другаде, освен в колежите или в замъците до приемането на закона за отворените врати през 93-1662 година дори и след приемането на този закон, замъците остават затворени за жените, а мъжете ги напускат с далеч по-бавни темпове, отколкото се опасяват противниците на мярката. Социалното приспособяване към закона за отворените врати е бавно. В няколко региона усилията мъжете да бъдат обучени на някои основни умения, като фермерство и строителство, преминават с умерен успех. Мъжете работят в конкуриращи се екипи, в отделени, но управлявани от жени фирми. Немалко жители на Сегри в последните години са дошли на Хаин, за да учат повече мъже, отколкото жени, въпреки голямото несъответствие в броя им, което все още съществува на техния свят. Следващите биографични бележки на един от тези мъже представляват особен интерес, защото той е участник в събитието, което пряко води до приемането на закона за отворените врати. Автобиографични бележки на мобил Ардър Дес – «Роден съм в екуменически цикъл 93» година, 1641, в Ракедра на Сегри. Ракедра беше мирно, проспериращо, консервативно градче и аз бях възпитан по стария начин, галеното момче на големия майко дом. Всичко бяхме 17, без да се брои персоналът от кухнята. Прабаба, две баби, четири майки, девет дъщери и аз. Бяхме заможни. Всички жени бяха менеджери или квалифицирани работници в гранчарница в Ракедр основната индустрия на града. Отбелязвахме всички празници помпозно и жизнерадостно. Окрасявахме къщата от покрива до основите с флагове за хилали, правихме фантастични костюми за фестивала на жътвата, на всеки няколко седмици празнувахме нечи рожден ден с подаръци за всички. Бях галено дете, както казах, но неразглезено, струва ми се. Моят рожден ден не беше по-пищен от рождените дни на сестрите ми и ми беше позволено да тичам, и да играя с тях, все едно, че и аз съм момиче. И въпреки това осъзнавах, както и те, че очите на майките ни ме гледат по друг начин, замислено, резервирано, а понякога, когато станах по-голям, тъжно. След потвърждението ми, рождената ми майка всяка пролет, в деня за посещение, ме водеше в замъка Ракедр. Портите на парка, които се бяха отворили, за да вляза сам и изпълнен с ужас, за потвърждението ми, Оставаха затворени, но от стените на парка спускаха стълби, по които аз и още няколко момчета се качвахме, за да седим там, сред голям разкош, на възглавници, подсенници, и да гледаме демонстрации на танци, танци с бикове, борби и други спортове на голямото игрално поле зад стените. Майките ни чакаха отвън на огрените от слънцето пейки. При нас сядаха мъже и младежи от замъка и ни обясняваха правилата на игрите. Сочиха ни качествата на един или друг танцор или борец, отнасяха се с нас сериозно и ни караха да се чувстваме важни. Това ми беше много приятно, но веднага щом слезех от стената и тръгнах към дома, чувството изчезваше като съблечен костюм, като изиграна роля в пиеса. И продължавах с работата и игрите в майко дома при семейството ми с истинския живот. Когато станах на 10, започнах да посещавам класа за момчета в центъра на града. Този клас беше създаден преди 40 или 50 години, като преход между майкодома и замъка, но нашият замък под давлението на едно много реакционно управление неодавна се бе оттеглил от проекта. Господарят Фасао забрани на мъжете си да ходят където и да било извън замъка, освен само до ебалните, и то в затворени коли и изискваше да се връщат призори, така че мъже нямаха възможност да преподават в класа. Градските жени, които опитваха да ми кажат какво да очаквам, когато отида в замъка, всъщност не знаеха много повече от мен самия. Колкото и да бяха добри намеренията им, те най-вече ме плашеха и объркваха. Но пък страхът и объркването бяха всъщност подходяща подготовка. Не мога да опиша церемонията с късване. Наистина не мога. Мъжете на Сегри в онези дни имаха едно предимство. Знаеха какво представлява смъртта. Всички те вече бяха умирали преди да умре тялото им. Бяха се обръщали назад към живота си преди това, към лицата и местата, които бяха обичали, и бяха скъсвали с тях при затръшването на портата. По време на моето скъсване, нашият малък замък беше вътрешно разделен на колежани либерална фракция, останала от режима на господаря и шок, и традиционалисти една по-млада, но много консервативна фракция. Когато попаднах в замъка, Пропаста между двете вече беше катастрофално дълбока. Управлението на господаря Фасао беше станало сурово и рационално. Управляваше чрез корупция, насилие и жестокост. Всички ние, които живеехме там, бяхме, разбира се, повлияни и щяхме да бъдем унищожени, ако не беше силната и постоянна морална съпротива, съсредоточена около Рагас и Кохадрат, протежета на господаря и Шок. Двамата бяха открити партньори. Техни последователи бяха всички хомосексуалисти в замъка, както и немалко от другите мъже и по-големите момчета. Първите ми дни и месеци в общежитието на новаците бяха дни на озадачаващо раздвоение, тероризиране, омраза, срам, защото момчетата, прекарали там няколко месеца или година повече от мен, бяха поощрявани да турмозят новодошлите, за да ги направят мъже. И отеха благодарност, любов. Защото момчетата, попаднали под влиянието на колежаните, ми предлагаха тайно приятелство и закрила. Помагаха ми в игрите и състезанията, а вечер ме вземаха в леглата си. Не за секс, а за да ме предпазят от сексуалните насилници. Господарят Фасао ненавиждаше хомосексуалността сред възрастните и беше готов да възстанови смъртното наказание, ако градският съвет разреши. Макар и да не смееше да накаже Рагас и Кохадрат, налагаше странни и ужасяващи физически мъчения за доброволна любов между по-големи момчета. Уши, нарязани на ивици, пръсти, пронизани през нокътя с нажежени до червено-железни хълки. Въпреки това, той поощряваше по-големите момчета да изнасилват 11 и 12 годишните. Смяташе го за белег на мъжко поведение. Никой от нас не беше застрахован. Особено се ужасявахме от четирима юноши, по на 17 или 18 години, когато аз отидох там, които наричаха себе си господарско войство. През няколко нощи те нахълтваха в спалното на новаците и си намираха жертва, която изнасилваха групово. Колежаните ни защитаваха, доколкото можеха, като ни заповядваха да отидем в леглата им, където ние плачехме и се бунтувахме шумно, а те се преструваха, че злоупотребяват с нас, смееха се, и се подиграваха. По-късно, в тъмнината и тишината, ни утешаваха с бонбони, а понякога, когато пораснахме повече, изжелана любов, нежна и изтънчена в тайнството си. В замъка няма никакъв личен живот. Казвал съм го на жените, които са искали от мен да им опиша живота в замъка. И те смятаха, че ме разбират. Ами, всички споделят всичко и в майко дома. Казваха ми. Всички влизат и излизат от стаите по всяко време никога не оставаш сама, ако нямаш апартамент за сама жена, нямаше как да обясня колко различна е свободната, топла общност на майкодома от строгата, преднамерена публичност на ярко осветените спални с по 40 легла в общежитията на замъка. Нищо в ракедър не беше лично, само тайно, само премълчано. Преглъщахме сълзите си. Израснах. Гордея се до някъде с това, изпитвам благодарност към момчетата и мъжете, които го направиха възможно. Не се самоубих, както постъпиха няколко момчета в онези години, нито пък убих ума и душата си, както постъпиха други, за да оцелее тялото им. Благодарение на майчинските грижи на колежаните, съпротивата, както започнахме да се наричаме, израснах. Защо казвам майчински, а не бащински? Защото в моя свят нямаше бащи. Имаше само плодители. Не знаех думата баща или бащински. Мислех за Рагас и Кохадрат като за мои майки. И още е така. Фасал съвсем полудя с годините и властта му над замъка за прилича на смъртна хватка. Господарското войство също властваше над всички ни. Бяха доволни, защото все още отборът ни за игрите беше силен. Гордостта в сърцето на Фасал. И заради него бяхме в първа лига. Имахме и двама шампиони от Си. Които бяха много търсени в градските бални. Всеки протест, който съпротивата успяваше да предаде на градския съвет, можеше да се представи като типично мъжко хленчене или резултат на деморализиращото въздействие на чужденците. Отвън Ракедър изглеждаше чудесно. Вижте нашия страхотен отбор. Погледнете нашите шампиони жребци. Жените не гледаха по-дълбоко от това. Как могат да ни изоставят? Това е викът, който всяко момче от Сегри вероятно надава в сърцето си. Как можа тя да ме остави тук? Не знае ли какво е? Защо не знае? Не иска ли да знае? Разбира се, че не, каза ми Рагас, когато отидох при него, пламнал от справедливо възмущение, след като градският съвет отказа да приеме петицията ни. Разбира се, че не искат да знаят как живеем. Защо никога не идват в замъците? Вярно, ние не ги пускаме, така е. Смяташ ли обаче, че бихме могли да ги държим на страна, ако поискат да влязат? Скъпи, ние и те заговорничим помежду си в поддържането на фундамента от невежество и лъжи, на който се крепи нашата цивилизация. Нашите майки ни зарязват. Възмутих се аз. Зарязват ли ни? А кой ни храни? Облича кой ни дава покрив и ни плаща? Ние зависим изцяло от тях. Ако някога станем независими, може би ще успеем да изградим общество, върху фундамент от истина. Неговата визия не достигаше по-далеч от независимостта. Все пак си мисля, че умът му опипваше и по-нататък, към това, което не можеше да види, към таинствената, неизменна мечта на тялото за взаимност. Усилията ни, гласът ни да се чуе в съвета, не дадоха резултат, освен в самия замък. Господарят Фасао почувства властта си застрашена. Само след няколко дни Рагаз беше заловен от биячите на Господарското воинство, обвинен в многократни хомосексуални актове и предателски заговори, предаден на съд и осъден от господаря на замъка. Всички бяха свикани на игралното поле, за да видят наказанието. Навършил 50 с болно сърце, защото на 20 е бил състезател и е тренирал повече отколкото трябва. Рагас беше завързан гол върху пейка и бит с дългия господар, тежка гумена тръба, пълна с парчета олово. Господарският воин Берхет, който я размахваше, го удряше многократно по главата, бъбреците и гениталиите. Ръга сумря час или два след побоя в лечебницата. Същата вечер се оформи ракедърския бунт. Кохадрат, по-възрастен от ръга си съкрушен от смъртта му, не беше в състояние да ни спре, нито да ни ръководи. Визията му беше за истинска съпротива, дългосрочна и без насилие, благодарение на която господарското воинство, в края на краищата, ще се самоунищожи. До тогава следвахме тази визия. В онзи момент се отказахме от нея. Изоставихме истината и грабнахме оръжията. Ще спечелиш според играта си, казваше Кохадрат. Ние се бяхме наслушали на тези стари поучения. Повече не можехме да си играем на търпение. Трябваше да победим, веднъж и завинаги. И го направихме. Победихме. Спечелихме победата си. Господарят Васао, господарското воинство, и биячите бяха изклани, преди полицията да се добере до портата. Спомням си как онези груби жени крачеха между нас, как гледаха стаите в замъка, които не бяха виждали никога осъкатените трупове, изкормени, кастрирани, обезглавени, господарския воин Берхет, закован за пода, с натикан в гърлото, дълъг господар. Нас, бунтовниците, победителите с кървави ръце и непокорни лица, кухадрат, когато избутахме напред, като наш лидер, наш говорител. Той мълчеше, преглъщаше сълзите си. Жените се скупчиха една до друга, стискаха оръжията си, озъртаха се. Бяха ужасени, смятаха ни за побъркани. Пълното им стъписване най-накрая накара един от нас да проговори. Млад човек, Тарск, чийто пръст беше пробит с нажежена до червено-желязна халка. Те убиха Рагас, каза той. Всичките бяха побъркани. «Погледнете!» И показал са катената си ръка. Шефката на подразделението нареди. Никой да не излиза от тук, докато не се разбере какво е станало. И изкомандва жените си да напуснат замъка, парка, да заключат портата зад себе си и да ни оставят с победата ни. Разпитите и присъдите във връзка с ракедърския бунт бяха, разбира се, излъчвани публично и събитието се изследва и дискутира и до днес. Моята собствена роля беше умъртвяването на господарския воин Татиди. Трима от нас го притиснахме и го бихме до смърт с тренировачни бухалки в салона за спорт, където го спипахме. Спечелихме според играта си. Не ни наказаха. Изпратиха мъже от няколко замъка, които да поемат управлението на замъка Ракедр. Научиха достатъчно за поведението на Фасао, за да видят причината за бунта ни, но презрението дори на най-либерално настроените от тях – беше абсолютно. Не ни третираха като мъже, а като изгубили разум, безотговорни същества, не подлежащ на опитомяване добитък. Ако се обръщахме към тях, те не отговаряха. Не знам колко време бихме издържали този хладен режим на срам. Само два месеца след бунта Световният съвет прие закона за отворените врати. Казвахме си един на друг, че това е наша победа, че се е случило заради нас. Но сами не го вярвахме. Окоръжавахме се един друг, че сме свободни. За първи път в историята всеки мъж, който искаше да напусне замъка си, можеше да излезе през вратата. Бяхме свободни. Какво се случи със свободните мъже извън замъците? Никой не беше мислил за това. Аз бях от онези, които излязоха от замъка още сутринта, в деня, в който законът влезе в сила. Бяхме общо 11. Неколцина, мъже, които не бяха от ракедр, отидоха в една или друга от ебалните с надеждата да им позволят да живеят там. Нямаше къде другаде да отидат. Хотелите и странно приемниците, разбира се, не приемаха мъже. Тези от нас, които бяхме родени в града, се върнахме в майко домовете си. Какво е да се върнеш от мъртвите? Не е лесно. Нито за този, който се завръща, нито за неговите хора. Мястото, което си заемал в техния свят, вече е затворено, няма го, запълнено е с натрупани промени, навици, с делата и нуждите на другите. Заменен си. Да се завърнеш от мъртвите означава да си призрак, човек, за когото няма място. В началото нито аз, нито близките ми разбирахме това. Върнах се при тях на 21, сякаш бях 11 годишното момче, което ги е напуснало. И те отвориха обятия да посрещнат онова момче. Но то не съществуваше. Кой бях аз, в продължение на много време, месеци, ние, бегалците от замъка, се криехме в майко домовете си. Мъжете от други градове също се прибраха от дома, най-често като измолваха да ги вземе някой пътуващ отбор. В Ракедро останахме седем или осем души, но почти не се виждахме. За мъже нямаше място по улиците. В продължение на стотици години, всеки мъж, заловен сам на улицата, е бил арестуван незабавно. Ако излезехме вън, Жените бягаха от нас или викаха полицията, или ни обкръжаваха и заплашваха. Връщайте се в замъка, където ви е мястото. Връщайте се в ебалнята, където ви е мястото. Махайте се от този град. Наричаха ни Търти и наистина нямахме работа. Не изпълнявахме никаква функция в общността. Ебалните не ни приемаха да обслужваме, защото нямахме гаранциите за добро здраве и добро поведение от замъка. Това беше нашата свобода. Станахме призраци, безполезни и сплашени, плашещи на трапници, сенки въглите на живота. Наблюдавахме живота около нас работа, любов, износване на деца, получаване и харчене, правене и оформяне, управление и приключения женски свят ярък, пълен, истински свят и там нямаше място за нас. Ние бяхме научени единствено да играем игри и да се унищожаваме един друг. Майките и сестрите ми си блъскаха главите, знам, за да ми намерят някакво място и приложение в тяхното живо, трудолюбиво домакинство. Старите готвачки, които живееха в къщата, управляваха кухнята ни дълго преди да се родя, така че единственото практическо умение, което бях освоил в замъка готвенето, беше излишно. Намираха ми домашни задачи, но всичките бяха нарочно измислени и го знаехме. И те, и аз. Бях готов да се грижа за децата, но една от прабабите много държеше на тази привилегия, а и някои от съпругите на сестрите ми не искаха мъж да докосва бебетата. Сестра ми Падо заговори за възможността да стана чирак в гранчарницата и аз страшно се зарадвах на идеята, обаче менеджерките на фабриката след продължителни дискусии не успяха да постигнат съгласие, дали е допустимо да наемат мъже. Хормоните им ги правили ненадежни работници, Жените работнички, ще ли да се чувстват неловко и така нататък. Разбира се, холоновините бяха пълни с подобни предложения и дискусии, приказки за непредвидените последици от закона за отворените врати, за нормалното място на мъжете, за способностите и ограниченията на мъжете, за пола като съдба. Недоволството от закона за отворените врати беше доста сериозно, и ми се струваше, че всеки път, когато гледах Холо, Виждах някоя жена да говори мрачно за присъщата агресивност и безотговорност на мъжа, за неговата биологична непригодност да участва във вземането на решения, социални или политически. Нерядко и мъже говореха такива неща. Противниците на новия закон бяха ревностно подкрепени от консерваторите в замъците, които красноречиво настояваха портите да бъдат затворени и мъжете да се върнат на истинското им място да се стремят към истинската мъжка слава в игрите и ебалните. Славата не ме изкушаваше след годините в замъка Ракедр. За мен самата дума беше започнала да означава деградация. Недоволствах заради игрите и състезанията, с което озадачавах повечето жени от семейството ми, които обичаха да гледат игрите и борбите, и бяха недоволни единствено, че майсторството на повечето отбори беше значително западнало след отварянето на замъците. Недоволствах, и заради ебалните, където мъжете се използваха като добитък, бикове за разплод, не като човешки същества. Никога повече нямаше да стъпе там. Но, мило момче, каза накрая майка ми, когато една вечер останахме сами, нима ще прекараш остатъка от живота си без жена. Надявам се, не, отговорих. Тогава искам да имам брак. Очите й се разшириха. Замисли се за момент, после предположи. С мъж? Не. С жена. Искам обикновен, нормален брак. Искам да имам съпруга и да бъда съпруга, колкото и шокираща да беше идеята за нея, опита да я възприеме. Замисли се, намръщи се. Това означава единствено, казах, защото разполагах с много време, през което нямаше какво да правя, освен да размишлявам, че ще живеем заедно, както всяка друга семейна двойка. Ще създадем наш собствен дъщер дом. Ще си бъдем верни един на друг, и ако имаме дете, аз ще съм негова любяща майка заедно с биологичната. Няма никаква причина да не може да стане така. Ами не знам, не познавам такива хора. Отвърна майка ми тактично и внимателно, доста нещастна, че трябва да го каже на мен. Най-напред ще трябва да намериш жена. Знам, отвърнах мрачно. Такъв проблем за теб е да се срещаш с хора, продължи тя. Може би, ако отидеш в ебалнята, не виждам защо собственият ти майкодом да не може да гарантира за теб така, както и замъкът. Можем да опитаме. Аз обаче отказах категорично. Тъй като не бях сред подлизурковците на Фасау, рядко ми позволяваха да ходя в ебалнята и незначителният ми опит там не беше добър. Млад, неопитен и без препоръки, бях избиран от по-възрастни жени, които искаха играчка. Рутината, с която ме възбуждаха, ме оставяше унизен и ядосан. После ме потупваха, плащаха ми и си тръгваха. Тази изкуствена, механична възбуда и снисходителната им студенина за мен бяха злокобни след нежността на любовниците ми от замъка, които ме защитаваха. Въпреки всичко, физически жените ме привличаха много повече, отколкото мъжете, когато и да било. Красивите тела на сестрите ми и техните съпруги, които сега бяха непрекъснато около мен, голи или облечени, невинни и чувствени, чудесната тежест, сила и мекота на женските тела ме поддържаха в непрекъсната възбуда. Мастурбирах всяка нощ, фантазирах, че прегръщам сестрите си. Беше непоносимо. И пак бях призрак, бушуваща, купнеща импотентност сред недосегаема реалност. Започнах да мисля, че ще се наложи да се върна в замъка. Потънах в дълбока депресия, някаква апатия, ледена тама на ума. Семейството ми, хора разтревожени и внимателни, заети с делата си, нямаха идея какво да направят за или с мен. Мисля си, че много от тях мислеха в сърцата си, че ще е най-добре, ако се върна в замъка. Един следобед, сестра ми Падо, с която бях най-близък като дете, дойде в стаята ми. Бяха разчистили за мен таванско помещение, в което да спя, така че сега имах свое място в буквален смисъл. Завариме в постоянната ми напоследък летаргия, лежах на леглото и не правех абсолютно нищо влезе забързано и с безразличието, с което жените често се отнасят към настроенията и сигналите на околните, седна в долния край на леглото и попита. Ей, какво знаеш за мъжа, който е дошъл от екумена? Свих рамене и затворих очи. Напоследък ме връхлитаха фантазии за изнасилване. Боях се от нея. Тя продължи да говори за чужденеца, който изглежда, беше дошъл в ракедр, за да изследва бунтани. Иска да разговаря с хора от съпротивата, каза ми тя, с мъже като теб. Мъжете, които отвориха портите. Каза, че не искали да се изтъкват, сякаш се срамували от това, че са герои. Герои, възкликнах аз. Думата на моя език е в женски род. Отнася се за полубожествените, полуисторически протагонисти на епосите. Ти си такъв, настоя Прадо и през престорената и безгрижност проби напрежението. Пое отговорност в един велик акт. Може да си сгрешил. Сасуме греши в основаването на Емо, нали оставя фарадър да бъде убит. Но въпреки всичко тя е герой. Поема отговорността. Както си поступил и ти, трябва да отидеш и да поговориш с този чужденец. Да му кажеш какво се случи. Никой всъщност не е наясно какво точно се е случило в замъка. Дължиш ни този разказ. Сред моите хора това бяха силни думи. Неразказаната история е майка на лъжата, гласи поговорката извършителят на всеки забележителен акт се смята буквално задлъжен да го обясни на обществото. Че защо да разказвам на чужденец, попитах аз, готов да защитавам апатията си. Защото ще те изслуша, подчерта сестра ми сухо. Всички ние сме прекалено заети. Това беше самата истина. Падо беше видяла врата за мен и я бе отворила. И аз минах през нея, когато ми бяха останали сили и разум само колкото да го направя. Мобил Ноем беше мъж, прехвърлил 40-те, дребен, жълтокафяв, с живи очи, с когато беше много лесно да се разговаря. В началото изобщо не ми се стори мъжествен. Непрекъснато си мислех, че е жена, защото се държеше като жена. Веднага заговори по същество, без никакви хватки за установяване на авторитет или боричкания за позиция, които мъжете от моето общество смятат за задължителни при всякакви взаимоотношения с други мъже. Свикнал бях мъжете вечно да са нащрек, да са неискрени и да си съперничат. Ноем беше прям и възприемчив като жена. Освен това беше проницателен и силен, колкото всеки мъж или жена, които познавах, дори Рагас. Авторитетът му всъщност беше огромен. Но той никога не спекулираше с това. Разполагаше се на авторитета си комфортно и канеше събеседника си да се настани до него. Аз бях първият от бунтовниците от ракедр. Които го посетиха и разказаха историята ни. Той записа разказа ми с мое позволение, за да го използва в доклада си за състоянието на нашето общество. Наричаше го въпросът за Сегри. Първото ми описание на бунта отне по-малко от час. Мислех, че съм свършил. Тогава още не познавах неистощимото желание за знание, за разбиране, за чуване на цялата история, които са характерни за мобилите на Екумена. Но им задаваше въпроси. Аз отговарях. Той теоретизираше и екстраполираше, аз коригирах. Той искаше подробности, аз му ги давах. Около историята на бунта, годините преди това, мъжете от замъка, жените от града, моите хора, моя живот. Малко по малко, парче по парче, всички фрагменти бъркотия. Разговарях с Ноем всеки ден, цял месец. Научих, че историите нямат начало и никоя история няма край. Всичко е среда, всичко е хаос че една история никога не е истина, но и че лъжата на истина е дете на мълчанието. Към края на месеца започнах да обичам и да се доверявам на Ноем и разбира се да разчитам на него. Разговорите ни се превърнаха в причина за съществуването ми. Опитах да осъзная факта, че той няма да остане дълго в ракедр. Трябваше да се науча да се справям без него. Като правя какво? Мъжете също можеха да правят неща, имаха начини да живеят, което се доказваше от самото му съществуване. Можех ли обаче да ги открия? Той ясно си даваше сметка за ситуацията ми и не ми даваше да се оттегля отново в летаргията на страха. Не ме оставяше да мълча. Задаваше ми невъзможни въпроси. Какво би искал да станеш, ако можеше да станеш каквото и да било? Попитаме, както децата се питат едно друго. Веднъж отговорих разпалено. Съпруга. Сега знам какво беше онова трепване, което премина по лицето му. Живите му добри очи ме наблюдаваха, погледнаха в страни, пак ме погледнаха. Искам собствено семейство, казах. Не да живея в къщата на майка ми, където винаги ще съм дете. Работа. Съпруга, съпруги, деца, да стана майка. Искам живот, не игри. Ти не можеш да родиш дете, отбеляза той внимателно. Така е. Но мога да съм майка на дете. При нас тази дума е от женски род, каза той. Повече ми харесва, както е при вас. Кажи ми обаче, Ардар, какви са шансовете да се ожениш? Да срещнеш жена, готова да направи семейство с мъж? Тук не се е случвало, нали? Не беше и му го казах, поне доколкото знаех. Мисля, че определено ще се случи, заяви той, увереността му винаги беше неуверена. Личната цена в началото обаче ще бъде висока. Взаимоотношенията, оформили се в конфликт с негативния натиск на обществото, са подложени на чудовищно напрежение. Много често придобиват защитни рефлекси, стават свръхемоционални, лишени от покой, не предлагат място за развитие. Място! възкликнах. И опитах да му обясня усещането, че нямаш място на света, че нямаш въздух за дишане. Той ме погледна почесано носа си, засмя се. В галактиката има много място, нали? Подхвърли. Да не искаш да кажеш, че мога, че е куменът. Дори не знаех какъв въпрос исках да задам. Ноем знаеше. Зае се да отговори смисъл и детайлно. Образованието ми до сега бе твърде ограничено, дори по отношение културата на собствения ми народ. Така че било наложително да посещавам колеж поне две или три години, преди да съм готов да кандидатствам за чуждопланетна институция. Например, екуменийските школи на Хайн. Разбира се, продължи той, къде ще отида и какво обучение ще избера, зависело изцяло от моите интереси, които ще открия, ако посещавам колеж, защото нито училището в детството ми, нито тренировките в замъка са ми са дали някаква представа за нещата, които биха могли да ме интересуват. Възможностите, които ми били предоставени, били невероятно ограничени и не отговаряли нито на нуждите на нормално интелигентен човек, нито на нуждите на обществото ми. Поради това, законът за отворените врати, вместо да ми даде свобода, ме е оставил без въздух за дишане, сам в безвъздушно пространство. Както се изрази Ноем, цитирайки някакъв поет от някаква планета някъде главата ми се въртеше пълна с звезди. Колежът в Хака е много близо до Ракедр, каза Ноем. Никога ли не си мислил да кандидатстваш? Дори само за да избягаш от своя кошмарен замък. Поклатих глава. Господарят Васао винаги унищожаваше формулярите за кандидатстване, когато пристигнаха в кабинета му. Ако някой от нас беше опитал да кандидатства, е щял да бъде наказан. Изтезаван, предполагам. Да, е, от малкото, което знам за вашите колежи, мога да съдя, че животът ти там ще е по-добър, отколкото този тук, но в никакъв случай няма да е приятен. Ще имаш работа, ще имаш място, но ще те карат да се чувстваш непълноценен, маргинален. Дори високообразованите, просветени жени не могат лесно да приемат, че мъжете не им отстъпват по интелект. Повярвай ми, изпитал съм го лично и понеже ти в замъка си обучаван да се състезаваш, да искаш да си по-добър от останалите, може да ти е трудно да си сред хора, които или са убедени, че не си способен на това, или смятат идеята за състезание, за победа и загуба, за лишена от стойност. Там обаче и само там ще откриеш въздух, който да можеш да дишаш. Ноем ме препоръча на някои жени, които познаваше от колежа в Хакка и ме приеха пробно. Семейството ми с радост плати обучението ми. Бях първият от нашия род, записал се в колеж и всички се гордееха с мен. Както предрече Ноем, не беше лесно, но там имаше достатъчно други мъже, така че намерих приятели и се освободих от парализиращата изолация на майкодома ми. И когато придобих кораж, се сприятелих и с някои от жените студентки, като открих, че много от тях са непредобедени и добронамерени. През третата ми година се появи една, в която успях неуверено и предпазливо да се влюбя. Не се получи много добре и не продължи дълго, но и за двама ни това беше страхотно освобождаване, отърваване от убеждението, че общуване между нас може да има само на сексуална основа, че единственото общо между зрелите мъже и жени са само гениталиите им. Емадр ненавиждаше професионализма в ебалнята, колкото и аз, и винаги правихме любов кратко и стеснително. Истинското значение на секса беше не в удовлетворяването на желанието ни, а по-скоро в факта, че представляваше доказателство, че можем да си имаме взаимно доверие. Истинската страст помежду ни се разгаряше, когато лежахме заедно и разговаряхме, когато си разказвахме как сме живели преди, как възприемаме мъжете и жените, всеки сам себе си и взаимно, какви са кошмарите ни, какви са мечтите ни говорехме безкрайно в общение, което ще ценя и помня цял живот, две млади души, откриващи крилете си, полетели заедно, не дълго, но високо. Първият полет е най-високият. Емадр е мъртва вече от 200 години. Тя остана на Сегри, задоми се в майкодом, роди две деца, стана преподавател в колежа и умря на 70 и няколко. Аз заминах за Хаин, постъпих в школите на Екумена, а по-късно отидох на Уерел и ЕОЕ като член от екипаж на мобилите. Подробното ми служебно досие е приложено тук. Написах това кратко описание на живота си като част от кандидатурата ми да се върна на Сегри като мобил на Екумена. Много ми се иска да живея сред моите хора, да науча кои са те, след като знам, с неуверена увереност, кой съм аз.